след смъртта на Исус и Пъската. 1.86.5.1.2002.2 няма никаква пряка връзка между смъртта на Исус и еврейската Пъска. Действително животът на учителя в плът се прекрати именно в този ден, деня на приготовлението на еврейската Пъска и приблизително по това време, когато в храма принасяха в жертва пасхалния гънца. Но това случайно съвпадение по никакъв начин не означава, че смъртта на Сина човешки на земята е имала някакво отношение към юдейската система на жертвоприношения. Исус беше евреин, но като Син човешки беше смъртен от световете. Това, което вие вече знаете от даденото повествование за събитията, водещи непосредствено към този час на предстоящото разпъване на учителя, позволява да се направи изводът, че неговата смърт, настъпила приблизително по това време, беше абсолютно естествено събитие, дело на човешки ръце. 1.86.5.2.2002.3 човек, а не Бог, замисли и осъществи екзекуцията на Исус на кръста. Действително, Отецът отказа да се намеси в хода на човешките събития на Урантия, но райският баща не се е разпореждал. За смъртта на своя син не е настоявал за нея и не е искал тя да стане в такъв вид, в който това стана на земята. Разбира се, рано или късно на Исус щеше да му се наложи по един или друг начин да се освободи от своето материално тяло, завършвайки инкарнацията си в плът, но той можеше да осъществи тази задача по безкрайно много други начини, а не да умира на кръст между двама крадци. Всичко това беше извършено от хора, а не от Бога. 1.86.5.3.2002.4 Към времето на своето кръщение учителят в съвършенство овладя умението да натрупва изисквания опит, опита. На живот на земята в плът, необходим за завършването на неговото седмо, последно вселенско посвещение, именно към това време Исус завърши изпълнението на своите задължения на земята. Целият му последващ живот и даже обстоятелствата на неговата смърт бяха от негова страна изключително лично служене в името на благополучието и възвисяването на неговите смъртни създания в този и в другите светове. 1.86.5.4.2002.5 Евангелието, благата вест за това, че чрез вяра смъртният човек е способен да придобие духовно осъзнаване на своето богосиновство, не зависи от смъртта на Исус. Наистина, смъртта на учителя проля ярка светлина над цялото евангелие на царството, но още по-голямо въздействие оказа неговият живот. 1.86.5.5.2002.6 Всичко, което синът човешки говореше или правеше на земята, изключително украси доктрината за богосиновството и човешкото братство, но тези основополагащи отношения между Бога и човека са присъщи на вселенските реалности, любовта на Бога към своите създания и вроденото милосърдие на божествените синове. Тези трогателни и божествено прекрасни отношения между човека и неговия творец в този свят и във всички други светове на Вселената на Вселените съществуват от вечността. И те в никаква степен не зависят от периодическите посвещения, извършвани от Божиите синове създатели, които с това приемат естеството и облика на създадените от тях разумни същества като изисквано от тях заплащане за придобиването на окончателно и неограничено пълновластие в своите локални вселени. 1.86.5.6.2002.7 Небесният баща обичаше смъртните хора на земята преди живота и смъртта на Исус на Урантия точно така, както ги обичаше и след това трансцендентално въплъщение на партньорството между човека и Бога. Това велико дело, инкарнацията на Бога на Небадон като човек на Урантия, не можеше повече да обогати атрибутите на вечния, безкраен и всеобщ Отец, но то действително обогати и просвети всички останали управляващи и всички създания на Вселената Небадон. Макар че любовта, която изпитва към нас Небесният Баща, остава неизменна, благодарение на посвещението на Михаил всички останали разумни небесни същества ни обичат още повече. И това стана за това, защото Исус не само разкри Бога на човека, но и осъществи ново разкриване на човека пред боговете и небесните разумни създания във Вселената на Вселените. 1.86.5.7.2003.1 Скоро Исус ще умре, но не като принесена заради греховете жертва. Неговата смърт няма да бъде изкупление на вродения нравствен грях на човешки род. У хората няма какъвто и да е общ грях пред Бога. Виновността е свързана само с личния грях и с осъзнатото, преднамерено въставане против волята на Отеца и управлението на Неговите синове. 1.86.5.8.2003.2 Грехът и въставането нямат никакво отношение към основополагащия план за посвещение на райските Божии синове, макар че на нас действително ни се струва, че планът за спасение е временна черта на плана за посвещения. 1.86.5.9.2003.3 Предлаганото от Бога спасение на смъртните на Урантия би било точно толкова действено и безпогрешно сигурно, ако Исус не беше екзекутиран от жестоките и невежи смъртни. Ако учителят беше благоприятно прият от смъртните на земята и беше напуснал Урантия в резултат от доброволно прекратяване на своя живот в плът,
то това никак нямаше да повлияе на истинското богосиновство, истината за любовта на Бога и милосърдието на Сина. Вие, смъртните, сте Божии синове и за да превърнете тази истина в реалност от вашия опит, е нужно само едно, родена в духа вяра. Книгата Орантия. Документ 186 части съдържание. Документ 188. Документ 187. Разпъването. 1870-01-2004-1, когато двамата разбойника бяха подготвени за екзекуция, войниците, под командването на един центурион, тръгнаха за мястото на разпятието. Центурионът, в подчинение на когото се намираха тези 12 войника, беше същият този командир, който миналата нощ доведе войниците в Гецимания, за да арестуват Исус. По римски обичай на всеки осъден на разпъване се определяха по 4 войника. Преди двамата разбойника да бъдат поведени към разпятието, те бяха подложени на необходимото бичуване, но Исус не получи нови телесни наказания. Центурионът явно предполагаше, че той беше достатъчно наказан преди произнасянето на присъдата. 1870-02-2004-2, двамата крадци, разпънати заедно с Исус, бяха съучастници на варава и щяха по-късно да бъдат екзекутирани заедно със своя главатар, ако той не беше помилван от Пилат в чест на Пъската. По такъв начин Исус беше екзекутиран вместо варава. 1870-03-2004-3, това, което Исус се кани да направи, да се подчини. На смъртта на кръста, той извършва по собствена воля. Предричайки. Това изпитание, той казваше, затова отецът ме обича и поддържа, защото съм готов да си дам живота. Но аз пак ще го придобия. Никой не ми го отнема, но аз съм го отдавам по собствена воля. В моята власт е да отдам живота си и в моята власт е да си го взема обратно. Ето заповедта, получена от мен от моя отец. 1870-04-2004-4 беше малко преди 9 часа сутринта, когато войниците излязоха от преторията и поведоха Исус към Голгота. Много от тези, които го следваха, тайно съчувстваха на Исус, но тълпата, която наброяваше повече от 200 души, се състоеше основно от негови врагове и запачи, желаещи само да се насладят на шока от гледката на разпятието. Само неколцина юдейски водачи дойдоха да погледат как умира на кръста Исус. Знаейки, че Пилат го е предал на римските войници и че той е осъден на смърт, те се събраха в храма и започнаха да обсъждат какво да правят с неговите последователи. Едно по пътя към Голгота. 1871-2004-5, преди да напуснат преторията, войниците стовариха върху плещите на Исус напречната града. Прието беше да накарат осъдения сам да носи напречната града към мястото на разпятието. Такъв осъден носеше не целия кръст, а само напречната града. Към времето на пристигане на войниците и затворниците дългите вертикални гради вече бяха доставени на Голгота и здраво забити в земята. 1871-2004-6, следвайки обичая, възглавяващият процесията командир носеше 3 дъсчици, на които с въглен бяха написани имената на престъпниците и характерът на престъпленията им, заради които ги бяха осъдили на смърт. За двамата крадци центурионът имаше подготвени дъсчици с техните имена, под които беше изписана една дума – разбойник. Обикновено след като приковаваха жертвата с гвозди към напречната града и издигаха на вертикалната града, този надпис биваше прикрепван към върха на кръста над самата глава на престъпника, за да знаят всички присъстващи за какво престъпление осъденият бива подложен на разпятие. Дъщицата с надпис, която центурионът трябваше да забие на кръста на Исус, беше написана от самия Пилат на латински, гръцки и арамейски и гласеше «Исус Назарянин, царят юдейски». 1871-03-2005-1, някои от представителите на юдейската власт, намиращи се при Пилат, когато той пишеше тези думи, рязко. Протестираха против това да нарича Исус царят юдейски. Но Пилат им напомни, че това беше част от обвинението, послужило като причина за осъждането на Исус. Когато юдеите видяха, че не могат да заставят Пилат да измени своето решение, те го помолиха поне да смекчи текста и да напише, той каза, аз съм царят юдейски. Но Пилат беше неумолим, той не се съгласи да измени написаното. На всички по-нататъчни обращения той отговаряше само, написах, каквото написах. 1871-04-2005-2 обикновено към Голгота вървяха по най-дългия път, за да може възможно най-голям брой хора да могат да видят осъдения престъпник. На този ден беше избран най-краткият път, през портите на Дамаск, които водеха на север, следвайки този път, те скоро пристигнаха на Голгота, официалното място за разпъване в Йерусалим. Зад Голгота се разполагаха вилите на богатите, а от другата страна на пътя се намираха гробниците на много състоятелни евреи. 1871-05-2005-3 разпъването не беше еврейски метод за наказание. И гърците, и римляните пренесоха този вид екзекуция от финикийците.
Даже Ирод, при цялата си жестокост, не прибягваше към разпъване. Римляните никога не разпъваха римски граждани, само роби и неримляни биваха подлагани на тази позорна екзекуция. По време на обсадата на Йерусалим, само 40 години след разпъването на Исус, цялата Голгота беше осеяна с хиляди кръстове, на които ден след ден загиваше цветът на еврейския народ. Наистина страшна реколта дадоха семената, посети в този ден. 187-1-6-2005-4, когато процесията с осъдените на екзекуция преминаваше по тесните улички на Йерусалим, мнозина добросърдечни еврейски жени, които порано бяха слушали от Исус думи на ободрение и утешение и знаеха за неговия живот, прекаран в любвеобилно служене, не можеха да сдържат своите ридания, виждайки как го водят на толкова позорна смърт. Когато той минаваше покрай тях, много от тези жени ридаеха и го оплакваха. А когато някои от тях даже се решиха да тръгнат заедно с него, учителят обърна глава към тях и каза: «Дъщери на Йерусалим, не мен оплаквайте, а себе си и своите деца. Моят труд е почти завършен, скоро аз ще отида при своя отец, но за Йерусалим дните на ужасна мъка едва започват». Наближава времето, когато ще кажете: «Блажени са безплодните и тези, които никога не са кърмили». В тези дни вие ще се молите камъните от планините да се стоварят върху вас, за да ви освободят от ужасите, които ще ви донесе тази мъка. 187-1-7-2005-5, съчувствайки на Исус, тези иерусалимски жени демонстрираха истинско мъжество, защото законът строго забраняваше да се изказват дружески чувства към този, когато водеха на разпятие. На тълпата се позволяваше да се подиграва, дразни и усмива затворника, но се забраняваше да му съчувства. Макар че Исус им беше благодарен за състраданието в този мрачен час, когато неговите приятели бяха принудени да се скриват, на него не му се искаше тези добросърдечни жени да си навличат недоволството на властите, осмелявайки се да му съчувстват. Даже в такова време Исус мислеше не за себе си, а за страшните бъдещи дни на трагедията на Йерусалим и на целия еврейски народ. 187-1-8-2006-1 с мъка премествайки краката си, учителят вървеше към разпятието в пълна изнемога, силите му бяха на свършване. От времето на тайната вечеря в дома на Илия Марк той беше без храна и вода. Освен това за цялото това време не му позволиха да мигне. В допълнение, чак до произнасянето на присъдата, един разпит се сменяше с друг, а да не говорим за оскърбителното бичуване, съпроводено с физически страдания и загуба на кръв. Към всичко това се наслагваха и най-дълбоки душевни мъчения, най-силно напрежение на духа и чувството за пълна човешка самота. 187-1-9-2006-2 скоро след като Исус, олюлявайки се под тежката напречна града, излезе от градските врати, силите му за миг го оставиха и той падна под тежестта на своя товар. Войниците му крещяха и горитаха с крака, но той не можа да стане. Виждайки това, командирът, знаейки какво вече беше изтърпял Исус, заповяда на войниците да го оставят на мира. След това той накара един минувач, някой си Симон от Кирения, да снеме напречната града от плещите на Исус и да я носи през остатъка от пътя до Голгота. 187-1-1-0-2006-3, този Симон измина пътя от самата Кирения, намираща се в Северна Африка, за да вземе участие в пъската. Заедно със своите земляци той се спря веднага след градските стени и тръгна към храма за богослужение, когато римският командир му заповяда да носи напречната града на Исус. Симон остана на Голгота до самата смърт на учителя на кръста, беседвайки както с неговите приятели, така и с враговете му. След възкресението на Исус и преди да напусне Йерусалим, той стана безстрашен вярващ в Евангелието на царството и връщайки се вкъщи, доведе в небесното царство своето семейство. Двамата му сина, Александър и Руд, станаха активни проповедници на новото Евангелие в Африка. Но Симон така и никога не узна, че Исус, чийто товарнос и еврейският репетитор, сприятелил се някога с неговия ран син, бяха един и същи човек. 187-1-1-1-2006-4 наближаваше 10 часа, когато процесията с осъдените на екзекуция пристигна на Голгота и римските войници започнаха да приковават двамата разбойника и Исус към кръстовете им. 2. Разпъването. 187-2-1-2006-5 отначало войниците привързаха ръцете на учителя с въжета към напречната града, а след това приковаха китките му към дървото. Издигайки тази напречна града и здраво забивайки я към вертикалната града на кръста, те свързаха и приковаха краката му, пробивайки двете стъпала с един дълъг пирон. Голям клин, забит във вертикалната града на нужната височина, служеше като опора, на която се държеше тежестта на тялото. Кръстът не беше голям, стъпалата на учителя се намираха само на по-малко от метър над повърхността на земята. Затова той можеше да чува всички издевателства по своя адрес и добре виждаше изражението на лицата на тези, които толкова безразсъдно се надсмиваха над него.
Присъстващите също така можеха отчетливо да чуват всичко, което беше казано от Исус през тези часове на дълги изпитания и бавна смърт. 1:87:2:2:2007:1 според обичая преди разпятието от осъдените на екзекуция снемаха всичките им дрехи, но предвид това, че евреите рязко протестираха против демонстрацията на голите човешки тела, римляните осигуряваха превръзка около бедрата за всички, които разпъваха в Йерусалим. Затова, когато дрехите на Исус бяха свалени, на него също надянаха такава превръзка, преди да го издигнат на кръста. 1:87:2:3:2007:2 към разпятие прибягваха, само за да осигурят бавно и мъчително наказание, понякога жертвата продължаваше да живее в течение на няколко дни. Много жители на Йерусалим се отнасяха отрицателно към екзекуцията на кръста и съществуваше общество на юдейските жени, неизменно изпращащо на мястото на екзекуцията своя представителка, за да предложи на жертвата наркотично вино и с това да намали нейните страдания. Но пробвайки такова вино, Исус се отказа да го пие независимо от силната жажда. Учителят избра да запази своето човешко съзнание до самия край. Независимо от жестокостта и безчовечността на тази смърт, той желаеше да я срещне и да удържи над нея победа с волево подчинение на себе си на цялата пълнота на човешкия опит. 1:87:2:4:2007:3 преди Исус да бъде издигнат на кръста, двамата разбойници вече висяха на своите кръстове, непрекъснато ругаейки и плюейки своите палачи. Когато Исус го приковаваха към кръста, единствените му думи бяха: «Татко, прости им, защото те не знаят какво правят». Той нямаше да може с такова милосърдие и любов да моли за своите палачи, ако тези изпълнени с предана любов мисли не бяха главна движеща сила на целия му живот, преминал в безкорисно служение. Идеите, мотивите и стремежите на човека с цялата си пълнота се проявяват в критичните моменти на неговия живот. 1:87:2:5:2007:4 след като издигнаха учителя на кръста, командират заби над главата му дъщица, на която на три езика беше написано «Иисус Назарянин, царят юдейски». Юдеите бяха обхванати от ярост при този надпис, който смятаха за оскърбление. Но Пилат беше ядосан от тяхното неуважително обращение, чувствайки се жертва на заплахите и униженията, той прибегна към такъв начин за дребно отмъщение. Можеше да напише «Иисус, метежник». Но той прекрасно знаеше с какво презрение йерусалимските евреи се отнасяха към самата дума «Назарет» и непременно искаше да ги унизи. Знаеше, че те ще бъдат силно засегнати, виждайки, че екзекутираният галилеец е наречен «Царят юдейски». 1:87:2:6:2007:5 Узнавайки, че поставяйки този надпис на кръста на Исус, Пилат е решил да издевателства над тях, много от юдейските предводители побързаха към Голгота, но не се решиха да снемат тази дъщица, защото кръстът се охраняваше от римските войници. След като не беше по силите им да я снемат, водачите се смесиха с тълпата, всячески подстрекавайки хората към издевателства и насмешки, за да не възприеме някой сериозно този надпис. 1:87:2:7:2007:6 Апостол Йоан, заедно с Мария, майката на Исус, Рут и Юда пристигна на мястото на екзекуцията, след като Исус беше вдигнат на кръста, в момента, когато командирът забиваше дъщицата над главата на учителя. Йоан беше единственият от 11-те апостоли, станал свидетел на разпъването, но даже и той не присъстваше тук през цялото време, тъй като скоро след като доведе майката на Исус, той побърза да отиде в Йерусалим за своята майка и нейните приятелки. 1:87:2:8:2007:7 Когато Исус видя своята майка заедно с Йоан, брата й, сестра си, той се усмихна, но не каза нищо. В това време четиримата войници, на които беше поръчано да разпънат учителя, следвайки обичая, си поделиха неговите дрехи, единият взе сандалите, друг покривалото за глава, трети колана, а четвърти – хитона. Оставаше да се разреже на четири части изцяло скроена туника или дрехата, стигаща почти до коленете. Но когато войниците видяха колко е необичайна тази дреха, те решиха да хвърлят жребий. Исус ги гледаше, докато си поделяха неговите дрехи, а безразсъдната тълпа се надсмиваше над него. 1:87:2:9:2008:1 Добре беше, че римските войници взеха дрехите на учителя. Ако тези вещи бяха попаднали в ръцете на неговите последователи, те можеха да се поддадат на съблазън, суеверно поклонение пред реликвите. Учителят желаеше нищо материално да не свързва последователите му с неговия живот на земята. Той искаше да остави на хората само спомен за човешкия живот, посветен на висок духовен идеал, преданото изпълнение на волята на Отеца. Три свидетели на разпъването. 1:87:3:1:2008:2 Този петък, около 9:30, Иисус беше разпънат на кръста. Към 11 часа повече от 1000 човека се събраха тук, за да видят това зрелище, разпъването на Сина човешки.
В течение на цялото това ужасно време незримите воинства на Вселената мълчаливо се взираха в това необичайно явление. Създателят, умиращ като смъртно създание. При това от най-позорната смърт на осъден престъпник. 1873-2008.3 по едно или друго време край кръста стояха Мария, Рут, Юда, Йоан, Саломия, майката на Йоан и няколко искрено вярващи жени, сред тях Мария, жена на Клеопа и сестра на майката на Исус, Мария Магдалена, както и Ребека, порано живяла в Сепфорис. Тези и други приятели на Исус мълчаха, виждайки неговото огромно спокойствие и устойчивост и наблюдавайки неговите жестоки страдания. 1873-2008.4 мнозина преминаващи оттам кимаха с глави и, злословейки, казваха: «Ей, ти, който се кънеше да разрушиш храма и да го възстановиш за три дни, спаси себе си! Ако си син Божий, защо не слезеш от кръста?» Така се надсмиваха над него и някои юдейски управници, казвайки: «Той спасяваше другите, а себе си да спаси не може». Други казваха: «Ако ти си царят юдейски, слез от кръста и ще повярваме в теб». А по-късно те отново издевателстваха над него, казвайки: «Той вярваше, че Бог ще го спаси. Даже твърдеше, че е син Божий, вижте го сега, разпънат между двама крадци». Двамата крадци също го ругаеха и кълняха. 1873-4-2008.5, доколкото Исус не отговаряше над техните подигравателни насмешки, както и предвид това, че приближаваше обед на този особен ден на приготовление за пъската, към 11:30 голяма част от издевателстващата и подиграваща се тълпа вече се разотида по своите дела. Останаха по-малко от 50 човека. Подготвили се за продължително наблюдение над умиращите. Войниците се кънеха да ядат и пият своето евтино кисело вино. Наливайки си вино, те подигравателно вдигаха в чест на Исус тост, казвайки: «Поздравяваме царя юдейски и ти желаем щастие». И се изумяваха колко търпеливо учителят се отнасяше към всичките им насмешки и подигравки. 1873-5-2008.6, забелязвайки, че те ядат и пият, Исус ги погледна и произнесе: «Жаден съм». Когато командирът чу, че Исус каза: «Жаден съм», той отля от своята бутилка вино и намокрейки подобната на гъба за пошалка, я наниза на копието и я повдигна до Исус, за да може той да увлажни своите пресъхнали устни. 1873-6-2008.7 Целта на Исус беше да живее, без да прибягва към своите свръхестествени способности. Той реши да умре така, както умира на кръста обикновен смъртен. Той живе като човек и искаше да умре като човек, изпълнявайки волята на Отеца. 4. Крадецът на кръста. 1874-1-2008.8 Един от разбойниците ругаеше Исус, като казваше: «Ако си син Божий, защо не спасиш и себе си, и нас?» Но когато той упрекна Исус, другият, многократно слушал проповедите на учителя, каза: «Имай страх от Бога. Нима не виждаш, че ние сме си заслужили страданията за своите дела, а този човек страда незаслужено. Подобре да помолим прошка за своите грехове и спасение за нашите души». Чувайки тези думи на крадеца, Исус обърна глава към него и одобрително се усмихна. Когато престъпникът видя обърнатото към него лице на Исус, пламъкът на неговата вяра се разгоря с нова сила и, събрал куража си, той каза: «Помни ме, Господи, когато отидеш в Твоето царство». И тогава Исус отговори: «Истина, истина ти казвам днес, че някога ти ще бъдеш заедно с мен в рая». 1874-2009.1 Независимо от мъките на физическата смърт, учителят намери време да изслуша вероисповедното признание на повярвалия разбойник. Този крадец протегна ръка към спасението и го получи. Преди това той нито веднъж не беше усещал в себе си подбуда да повярва в Исус, но едва в тези последни часове от съзнателното си съществуване действително с цялото си сърце се обърна към учението на Исус. Виждайки как Исус посреща своята смърт на кръста, този крадец не можеше повече да се противи на убеждението, че Синът човешки действително е Син Божий. 1874-3-2009.2 Когато Исус разговаряше с крадеца, приемайки го в царството, апостол Йоан отсъстваше, тръгнал към града за майка си и приятелките. Впоследствие Лука чу този разказ от обърнатия командир на римската стража. 1874-4-2009.3 Апостол Йоан разказа за разпятието, каквото го помнеше 2/3 от един век, след като то беше станало. Останалите повествувания се основаваха на разказа на римския центурион, който благодарение на видяното и чутото впоследствие повярва в Исус и стана пълноправен член на небесното царство на земята. 1874-5-2009.4 Този младеж, каещия се разбойник, го доведоха до насилие и престъпления тези, които превъзнасяха подобен живот на крадец като метод за ефективен протест на патриотите против политическия гнет и социалната несправедливост.
Заедно с страстта към приключенията такова учение подтикна много благонамерени млади хора към участие в дръзките грабителски набези. В очите на този млад човек Варава беше герой. Сега той разбра, че се е заблуждавал. Тук, на кръста, редом със себе си той видя действително велик човек, истински герой. Този герой разпали неговата страст и вдъхна в него най-висши идеи за нравствено самоуважение, оживявайки всички идеали за смелост, мъжество и храброст. Когато той видя Исус, в неговото сърце се пробуди всепоглъщащо чувство на любов, преданост и истинско величие. 1.8.7.4.6.2009.5 И ако който и да било друг човек от надсмиващата се тълпа беше усетил в своята душа раждането на вяра и беше се обърнал към милосърдието на Исус, той щеше да бъде приет със същото любвеобилно участие, което беше проявено по отношение на повярвалия разбойник. 1.8.7.4.7.2009.6 Точно след като разкаелият се крадец чу обещанието на учителя, че някога ще се срещнат в рая, Йоан се върна от града заедно с майка си и група от приблизително 10 вярващи жени. Йоан стоеше редом с Мария, майката на Исус, като я поддържаше. Нейният син Юда стоеше от другата страна. По обед Исус ги погледна и каза на майка си, «Жено, ето твоя син». А обръщайки се към Йоан, той произнесе, «Сине, ето твоята майка». След това се обърна към двама им, «Искам да си тръгнете от това място». Затова Йоан и Юда отведоха Мария от Голгота. Йоан отведе майката на Исус там, където той беше отседнал в Йерусалим и побърза да се върне на мястото за разпятие. След разпъването Мария се върна във Витсаида, където живя в дома на Йоан до края на своя живот на земята. След смъртта на Исус Мария. Не преживяй година. 1.8.7.4.8.2010.1 Когато Мария напусна Голгота, останалите жени се отдалечиха на известно разстояние и останаха там до тогава, докато Исус не свърши на кръста, и те все още бяха там, когато тялото на учителя беше свалено за погребение. 5. Последният час на кръста. 1.8.7.5.1.2010.2 Скоро след 12 небето помръкна поради напълнилия въздуха ситен пясък, макар че обикновено сезонът на такива явления настъпваше по-късно. Жителите на Йерусалим знаеха, че това говори за приближаването на една от тези сълховейни пясъчни бури, които идват от Аравийската пустиня. Преди един час небето потъмня до толкова, че слънцето се скри и останките от зяпачите побързаха към града. Когато след известно време учителят издъхна, тук останаха по-малко от 30 човека, само 13 римляни и група от приблизително 15 вярващи. Всички тези вярващи бяха жени освен двама, Юда, брата на Исус, и Йоан Зеведеев, които се върнаха тук преди самата кончина на учителя. 1.8.7.5.2.2010.3 Малко след един час в скъстяващата се мъгла, предизвикана от силната пясъчна буря, човешкото съзнание на Исус започна да угасва. Неговите последните думи на милосърдие, прошка и наставления бяха вече изречени. Вече беше изразена последната му воля да се погрижат за майка му. В този час на приближаваща се смърт в човешкия разум на Исус изплуваха много откъси от религиозните книги на юдеите, на първо място от Псалтира, днес известни като 19, 20 и 21 псалми. Макар че неговите устни често помръдваха, той беше твърде слаб, за да произнася тези думи, когато откъсите, които той така добре знаеше наизуст, изплуваха в неговото съзнание. Само няколко пъти стоящите редом уловиха отделни фрази, такива като «Зная аз, че Господ ще спаси своя помазаник, ръката ти ще намери всички мои врагове и Боже мой». Боже мой! Защо ме остави? Нито за миг в ни най-малка степен Исус не се усъмни в това, че е преживял живота си съгласно волята на Отеца, и той винаги беше уверен, че подрежда своя живот в плът по волята на Отеца. Той не чувстваше, че Отецът го е изоставил, само повтаряше в своето угъсващо съзнание много откъси, сред които беше и 21-ят псалом, започващ с думите «Боже мой! Боже мой! Защо ме остави?» И се случи така, че това беше една от трите фрази, произнесени достатъчно ясно, за да могат стоящите редом да могат да ги чуят. 1.8.7.5.3.2010.4 За последен път Исус човекът се обърна към своите събратя около 1:30, когато той повторно произнесе «Жаден съм», и тук началникът на стражата отново увлажни устните му със същата гъба, накисната в киселото вино, което в онези дни обикновено наричаха оцет. 1.8.7.5.4.2010.5 Пясъчната буря се усилваше, мъглата се скъстяваше. Но войниците и неголямата група вярващи не си отиваха. Войниците приседнаха около кръста, притискайки се един към друг, за да се скрият от режещия пясък. Майката на Йоан и другите се изместиха. Встрани и оттам гледаха ставащото, частично скрили се под надвиснала скала.
Когато учителят изпусна последния си дъх, в основата на неговия кръст стояха Йоан Зеведеев, братът на Исус Юда, неговата сестра Рут, Мария Магдалена и Ревека, порано живяла в Сепфорис. 1.87.5.5.2011.1 беше преди 3 часа, когато Исус гръмко възкликна: «Свърши се! Татко, в твоите ръце предавам духа си!» И като каза това, той склони глава и издъхна. Когато римският центурион видя как умря Исус, той се удари по гърдите и каза: «Този човек наистина беше праведник, наистина беше син Божий». И от тази минута той повярва в Исус. 1.87.5.6.2011.2 Исус умря църствено, така, както живя. Той открито призна своята църственост и остана господар на положението в течение на целия трагичен ден. Прие тази позорна смърт по собствена воля, след като се погрижи за безопасността на своите избрани апостоли. Той мъдро удържа Петър от насилието, което можеше да донесе беди, и направи така, че Йоан да може да бъде редом с него до самия край на неговото смъртно съществуване. Разкри своята истинска същност пред кръвожадния Синедрион и напомни на Пилат за източника на неговата власт над Син Божий. Той тръгна към Голгота, носейки своя кръст, и завърши изпълненото си с любов съществуване, предавайки на райския баща своя дух, овладявайки опита на смъртен човек. След такъв живот и в момент на такава смърт, учителят наистина можеше да каже: «Свърши се!» 1.87.5.7.2011.3 Предвид това, че този ден беше ден за приготовление за Пъската и събота, юдеите не искаха тези три тела да останат да висят на Голгота. Затова те отидоха при Пилат, молейки да бъдат счупени краката на тримата мъже и да свършат с тях, за да може до залез слънце да бъдат снети от кръстовете и хвърлени в погребалните ями за престъпници. Чувайки тази молба, Пилат веднага изпрати трима войника, които трябваше да счупят краката им и да приключат с Исус и двамата разбойници. 1.87.5.8.2011.4 Когато войниците пристигнаха на Голгота, така и направиха с двамата крадци, но за свое огромно удивление откриха, че Исус е вече мъртъв. При все това, за да удостоверят неговата смърт, един от войниците прониза лявата му страна с копие. Макар че нерядко се случваше жертвите на разпятието да останат живи по 2-3 дни, най-силните душевни преживявания и тежки духовни мъки прекъснаха смъртния живот на Исус в плът за малко по малко от 5 и половина часа. 6. След разпъването. 1.87.6.1.2011.5 След 3 и половина, в мъглата на пясъчната буря, Давид Зеведеев за последен път изпрати куриерите с известие за смъртта на учителя. Последният от тях беше изпратен в дома на Марта и Мария във Витания, където, както той предполагаше, майката на Исус беше отседнала заедно с останалите членове на своето семейство. 1.87.6.2.2011.6 След смъртта на учителя Йоан изпрати жените под опеката на Юда в дома на Илия Марк, където те прекараха съботата. Самият Йоан, към това време вече добре познат на римския центурион, оставаше на Голгота, докато Йосиф и Никодим не пристигнаха тук с заповед на Пилат, разрешаваща да вземат тялото на Исус. 1.87.6.3.2011.7 Така завърши денят на трагедия и скръб за огромната вселена, в която милиарди разумни същества, зашеметени от демонстрацията на безсърдечие и порочност на смъртните, потръпвайки гледаха отвратителното зрелище на разпъването на човешкото въплъщение на своя любим властелин. Книгата Орантия. Документ 187 части съдържание. Документ 189. Документ 188. В гробницата. 1.88.01.2012.1 Този ден и половина, в течение на който смъртното тяло на Исус се намираше в гробницата на Йосиф, времето между неговата смърт на кръста и възкресението, представлява тази страница от земния път на Михаил, за която ние почти нищо не знаем. Можем да разкажем за погребението на Сина Човешки и да включим в това повествуване събитията, свързани с неговото възкресение, но в наше разпореждане има много малко достоверна информация за това, което действително стана в течение на този епохален период с продължителност около 36 часа, от 3 часа в петък следобед до 3 часа сутринта в неделя. Този период от живота на учителя започна малко преди да бъде снет от кръста от римските войници. След настъпването на смъртта му той остана на кръста около час. Щеше да бъде снет порано, ако не беше забавенето, свързано с умъртвяването на двамата разбойника. 1.88.02.2012.2 Юдейските управници се канеха да хвърлят тялото на Исус в откритите погребални ями на Гена на юг от града, където обикновено биваха хвърлени жертвите на разпъване. Ако този план беше успял, тялото на учителя щеше да бъде оставено да бъде изядено от дивите зверове.
1.88.03.2012.3 Междувременно Йосиф Ариматейски, съпровождан от Никодим, отиде при Пилат и помоли тялото на Исус да бъде им бъде предадено за надлежно погребение. Другарите на разпънатия нарядко предлагаха на римските власти подкупи, за да получат правото да вземат тялото на екзекутирания. Йосиф отиде при Пилат с голяма сума пари за в случай, че се наложи да плати за разрешението да снеме тялото на Исус и да го пренесе в частна погребална гробница. Но Пилат отказа пари. Изслушвайки молбата, той бързо подписа заповед, позволяваща на Йосиф да отиде на Голгота и веднага да получи тялото на учителя в свое пълно разпореждане. Междувременно пясъчната буря беше утихнала и групата юдеи, представляващи Синедриона, тръгна към Голгота, за да се увери, че тялото на Исус заедно с разбойниците е хвърлено в общите погребални ями. Едно погребението на Исус. 1.88.1.1.2012.4, когато Йосиф и Никодим пристигнаха на Голгота, те видяха как войниците снемат Исус от кръста, а представителите на Синедриона стоят редом и следят никой от последователите на Исус да не попречи на прехвърлянето на неговото тяло в погребалните ями за престъпници. Когато Йосиф представи на Центуриона заповед от Пилат да предадат тялото на учителя на него, юдеите вдигнаха шум, гръмко изисквайки да бъде дадено на тях. Когато в своята ярост те се опитаха да завладеят тялото, Центурионът извика четирима войници, които, извадили мечове и разкрачили крака, застанаха над тялото на лежащия на земята учител. Центурионът заповяда на останалите войници да оставят двамата крадци и да разгонят тълпата разярени юдеи. След като възстанови реда, Центурионът прочете на юдеите разрешението на Пилат и отстъпвайки встрани, каза на Йосиф: «Тялото е на твое разположение, постъпи с него, както смяташ за нужно. Аз и моите войници ще те съпровождаме, за да не ти попречи никой». 1.88.1.2.2013.1 Разпънато лице не можеше да бъде погребано в еврейско гробище, законът строго забраняваше това. Йосиф и Никодим знаеха за този закон и по пътя към Голгота те решиха да погребат Исус в новата семейна гробница на Йосиф. Изсечена в монолитна скала, тя се намираше малко на север от Голгота, от другата страна на пътя, водещ към Самария. В тази гробница още не бяха погребвали. Никого и те смятаха, че ще бъде правилно, ако учителят почива тук. Йосиф действително вярваше, че Исус ще възкръсне от мъртвите, но Никодим се отнасяше към това крайно скептично. Тези предишни членове на Синедриона в по-голяма или по-малка степен скриваха своята вяра в Исус, макар че останалите религиозни водачи вече отдавна ги подозираха, още преди Йосиф и Никодим да излязат от състава на Синедриона. От това време те станаха най-откровените последователи на Исус в целия Йерусалим. 1.88.1.3.2013.2 Около 4.30 погребалната процесия напусна Голгота и тръгна към гробницата на Йосиф от другата страна на пътя. Тялото на Исус Назарянин беше обвито в ленено платно и го носеха четирима мъже, след които следваха преданите галилейки, наблюдавали разпятието. Смъртните, които носеха материалното тяло на Исус в гробницата, бяха Йосиф, Никодим, Йоан и римският центурион. 1.88.1.4.2013.3 Те внесоха тялото в гробницата, помещение, дълго приблизително 3 на 3 м, където спешно подготвиха Исус за погребение. Строго погледнато, юдеите не погребваха своите покойници, фактически те ги балсамираха. Йосиф и Никодим донесоха със себе си голямо количество миро и алое, а сега те обвиха тялото в бандажи, пропити с тези разтвори. Завършвайки балсамирането, те завързаха лицето му с кърпа, обвиха тялото в ленен чаршав и благоговейно го положиха в нишата на гробницата. 1.88.1.5.2013.4 След като тялото беше положено в гробницата, центурионът повика своите войници, за да помогнат да затворят входа към гробницата с камъка. След това войниците отидоха в гена с телата на крадците, а останалите, потънали в скръб, се върнаха в Йерусалим, за да споделят пасхалната трапеза, както изискваха законите на Мойсей. 1.88.1.6.2013.5 Погребението на Исус се извършваше с голямо бързане и спешност, тъй като този ден беше ден за подготовка и до настъпването на съботата оставаше съвсем малко време. Мъжете побързаха обратно към града, но жените останаха редом с гробницата до самото настъпване на тъмнината. 1.88.1.7.2013.6 В течение на всички тези събития жените се криеха недалеч, откъдето наблюдаваха всичко, което ставаше, и видяха къде беше погребан учителят. Те скриваха присъствието си поради това, че в такова време жените не трябваше да се намират в присъствието на мъже. Жените смятаха, че Исус не е подготвен за погребението както трябва, и се уговориха да се върнат в дома на Йосиф, да прекарат съботата в почивка, да приготвят ароматни вещества и мехлени и да се върнат в неделя сутринта, за да подготвят както трябва тялото на учителя за вечния му сън.
жените, които останаха край гробницата в тази петъчна вечер, бяха Мария Магдалена, Мария, жената на Клеопа, Марта, още една сестра на майката на Исус, и Ревека от Сепфорис. 188-18-2013,7 Освен Давид Заведеев и Йосиф Ариматейски, малцина от учениците на Исус действително вярваха и разбираха, че му предстоеше да възкръсне от гробницата на третия ден. 2. Охрана на гробницата. 188-21-2014,1 Ако последователите на Исус не обърнаха внимание на обещанието на Исус да възкръсне от гроба на третия ден, то неговите врагове не забравиха това. Първосвещениците, фарисеите и садукиите си спомниха, че при тях са постъпвали съобщения, в които се казваше за заявлението на Исус относно своето възкръсване от мъртвите. 188-22-2014,2 Около полунощ този петък след пасхалната трапеза група юдейски водачи се събра в дома на Каефа, за да обсъдят своите опасения, отнасящи се до твърденията на учителя, че на третия ден той ще възкръсне от мъртвите. Тази среща завърши с назначаването на делегация от членове на Синедриона, която на следващата сутрин отиде при Пилат с официална молба от Синедриона да постави пред гробницата на Исус римска стража, за да не позволи на неговите приятели тайно да проникнат в нея. Главата на делегацията каза на Пилат: Господине, ние помним, че този мошеник Исус Назарянин, докато беше жив, казваше: след три дни аз ще възкръсна. Затова дойдохме, за да те помолим да се разпоредиш за охрана на гробницата от неговите последователи поне след третия ден. Ние много се боим, че през нощта неговите ученици ще се появят и ще го откраднат, а след това ще обявят на народа, че той е възкръснал от мъртвите. Ако допуснем това, ще извършим много сериозна грешка, къде по-малко опасно щеше да бъде да го оставим жив. 188-23-2014,3 Изслушвайки молбата на Синедриона, Пилат отговори: ще получите десетима охранители. Вървете и осигурете безопасността на гробницата. Връщайки се в храма, те взеха десетима от своите охранители, след което се отправиха към гробницата на Йосиф с десетима еврейски стражи и десетима римски войници, за да може независимо от съботната сутрин да ги поставят като охрана на гробницата. Тези хора затвориха входа на гробницата с още един камък и подпечатаха двата камъка с печата на Пилат, за да не може никой да получи достъп до гробницата без тяхно знание. И тези 20 човека останаха на стража чак до възкръсването на Исус, а юдеите им носеха храна и неща за пиене. 3. В съботния ден. 188-3-1-2014,4 В течение на целия съботен ден учениците и апостолите продължаваха да се крият, докато целият Йерусалим обсъждаше смъртта на Исус на кръста. Тези дни в Йерусалим се намираха почти 500 000 евреи от всички ъгълчета на Римската империя и Месопотамия. Настъпваше пасхалната седмица и на всички тези поклонници предстоеше да узнаят за възкръсването на Исус и да отнесат тази вест в своите родни краища. 188-3-2014,5 Късно вечерта в събота Йоан Марк свика 11-те. Апостоли на тайна среща в дома на своя баща и около полунощ те се събраха в това горно помещение, където преди две вечери бяха споделили тайната вечеря със своя учител. 188-3-3-2014,6 Тази съботна вечер преди залез слънце майката на Исус Мария, заедно с Рут и Юда, се върна в Витания, за да се присъедини към своето семейство. Давид Заведеев остана в дома на Никодим, оговаряйки се със своите куриери да се срещнат тук рано сутринта в неделя. Галилейките, подготвящи треви за балсамирането на тялото на Исус, се намираха в дома на Йосиф Ариматейски. 188-3-4-2014,7 Ние сме неспособни в пълна степен да обясним какво именно ставаше с Исус Назарянин в този ден и половина, когато се предполагаше, че той почива в новата гробница на Йосиф. Очевидно той умря от също толкова естествена смърт на кръста, от каквато умира всеки друг смъртен при аналогични обстоятелства. Чухме как той каза: Татко, в твоите ръце предавам духа си. Не разбираме напълно смисъла на тези думи, доколкото неговият настройчик на съзнанието отдавна беше станал личностен и затова не зависеше от смъртното съществуване на Исус. Физическата смърт на учителя никак не можеше да повлияе на неговия личностен настройчик. Това, което Исус предаде в ръцете на Отеца, вероятно представляваше духовен дубликат от резултата от ранната дейност на настройчика по одухотворяването на смъртния разум, за да осигури преноса на копието от човешкия опит в обителските светове. Вероятно опитът на Исус съдържаше някаква духовна реалност, аналогична на духовната същност, или душата, на растящите във вярата смъртни създания от обитаемите светове. Но всичко това е само наше предположение. В действителност не знаем какво именно предаде Исус на своя отец.
1883-5-2015.1 Ние знаем, че физическото тяло на учителя остана в гробницата на Йосиф приблизително до 3 часа в неделя сутринта, но можем само да гадаем какъв е бил статутът на личността на Исус в течение на този период с продължителност 36 часа. Понякога се осмеляваме да си обясним тези неща приблизително последния начин. 1883-6-2015.1 Вероятно съзнанието на Михаил Създателя е останало напълно свободно и независещо от смъртния разум, в който то пребиваваше в течение на физическата инкарнация. 1883-7-2015.32 Знаем, че в този период от време бившият настройчик на съзнанието на Исус се намираше на земята и лично възглавяваше събраното тук небесно воинство. 1883-8-2015.43 Предполагаме, че придобиването на духовна индивидуалност на Назарянина, формирана в течение на неговия живот в плът, отначало под въздействието на непосредствените. Усилия на неговия настройчик на съзнанието, а след това за сметка на неговата лична, съвършена хармонизация на физическите потребности и духовните изисквания на идеалното смъртно битие благодарение на неизменното избиране на волята на Отеца, трябва да е била предадена за съхранение на райския баща. Върнала ли се е тази духовна реалност, за да стане част от възкръсналата личност, или не, не знаем, но предполагаме, че се е върнала. Но във Вселената има и такива, които смятат, че тази душа индивидуалност пребивава в недрата на Отеца, за да бъде впоследствие освободена за ръководство на небадонския корпус на завършилите в неразкритото бъдеще, свързана с още несъществуващите неосъзнати светове на външното пространство. 1883-9-2015.54 Ние предполагаме, че в течение на тези 36 часа човешкото или смъртното съзнание за времето е спяло. Имаме основания да смятаме, че човекът Исус не е знаел нищо за това, което ставаше във Вселената през това време. За смъртното съзнание времето е спряло, пробуждането към живот е станало веднага след завършването на смъртния сън. 1883-10-2015.6 Ето в общи черти всичко, което можем да кажем относно статута на Исус в течение на този период от пребиваването в гробницата. Можем да се позовем на цял ред свързани с това факти, макар че едва ли сме компетентни да ги тълкуваме. 1883-11-2015.7 Днес в огромния двор на възкресителните зали от първия обителски свят на Сатания може да се види величествено материално емурантийно съоръжение, известно като мемориалът на Михаил. Този мемориал, създаден скоро след като Михаил напусна вашия свят, е скрепен с печата на Гавраил, а нанесеният на него надпис гласи «В памет за смъртното пребиваване на Исус Назарянин на Орантия». 1883-12-2016.1 Съхранени са материали, потвърждаващи, че в този период 100 члена от Висшия съвет на Селвингтон проведоха на Орантия изпълнително съвещание под ръководството на Гавраил. Съществуват също така материали, потвърждаващи, че в това време извечно древните на Уверса са се свързвали с Михаил, обсъждайки статута на Вселената Небадон. 1883-13-2016.2 Ние знаем, че поне едно съобщение е било отправено към Михаил от Емануил Селвингтонски, докато тялото на учителя се е намирало в гробницата. 1883-14-2016.3 Съществуват всички основания да предполагаме, че някаква личност е заемала мястото на Калигастия в системния съвет на планетарните принцове в Ярусем, който се е събирал по времето, когато тялото на Исус е почивало в гробницата. 1883-15-2016.4 Архивите на Едения свидетелстват, че бащата на Съзвестието Нурлатядек е присъствал на Орантия и че той е получил от Михаил инструкции по време на пребиваването на Исус в гробницата. 1883-16-2016.5 Съществуват и много други данни в полза на това, че някаква част от личността на Исус не е била потопена в сън и безсъзнателно състояние в течение на времето след настъпването на явната физическа смърт. 4. Значението на смъртта на кръста. 1884-1-2016.6 Макар че Исус умря на кръста, не за да изкупи греха на смъртния човек или за да осигури някакъв начин за ефективно обращение към оскърбения и неумолим Бог, макар че Синът човешки не е предлагал себе си като жертва, за да усмири Божия гняв и да открие пътя за спасение на греховния човек. Макар че тези идеи за изкупление и умиротворяване са погрешни, независимо от всичко това смъртта на Исус на кръста е изпълнена със значение, което не следва да се пренебрегва. Орантия действително стана известна сред съседните обитаеми планети като Светът на кръста. 1884-2-2016.7 Иисус желаеше да преживее на Орантия пълноценния живот на смъртен човек в плът. Обикновено смъртта е част от живота. Смъртта е последният акт в драмата на смъртното съществуване.
в своите добронамерени опити да избегнете суеверните заблуждения, присъщи на лъжливото тълкуване значението на смъртта на кръста, бъдете внимателни, за да не извършите огромна грешка, да не пропуснете истинското значение и неподправен смисъл на смъртта на учителя. 1.88.4.3.2016.8 Смъртният човек никога не е бил собственост на вселенските мошеници. Исус не умря, за да изкупи човека, да го изтръгне от ногтите на изменническите управители и падналите принцове на сферите. Небесният баща никога не е замислял толкова безгранична несправедливост като анатемосване на душата на смъртният човек поради злодеянията на неговите предци. Смъртта на кръста не беше и жертва, която да се заключава в опита да се изплати някакъв дълг, появил се в човечеството пред Бога. 1.88.4.4.2016.9 Преди животът на Исус на земята такъв възглед за Бога може би бил оправдан, но след живота и смъртта на учителя сред такива смъртни като вас положението се измени. Мойсей учеше за достоинството и справедливостта на Бога Създател, но Исус изобрази любовта и милосърдието на един небесен баща. 1.88.4.5.2016.10 Животинската същност, склонността към злодеяния може да бъде наследствена, но грехът не преминава от родител на дете. Грехът е акт на съзнателно и преднамерено въставане на волевото създание против волята на Отеца и законите на Сина. 1.88.4.6.2017.1 Иисус живя и умря за цялата Вселена, а не само за народите на този свят. Макар че смъртните от световете притежаваха спасение още преди Исус да живее и умре на Орантия, неговото Орантийско посвещение действително проля ярка светлина върху пътя. На спасението, неговата смърт направи много за това, завинаги да се демонстрира несъмнеността на продължаването на живота на хората след смъртта в плът. 1.88.4.7.2017.2 Макар че едва ли би било вярно да говоря за Исус като за жертвовател, изкупител или избавител, той с пълно основание може да се нарече спасител. Той направи завинаги пътя на спасението, продължаването на живота, по-понятен и несъмнен, той действително по-добре и повярно показа пътя за спасение за всички смъртни от всички светове на Вселената Небадон. 1.88.4.8.2017.3 Осъзнавайки идеята за Бога като за истински и любещ отец, единствената представа, на която някога е учил Исус, вие трябва да бъдете последователни и веднага решително да се откажете от примитивните представи за Бога като за обиден монарх, суров и всемогъщ управител. Основната утеха на когото се заключава в това, да разобличи злодеянията на своите поданици и да следи те да бъдат адекватно наказани, докато някое същество, почти равно на него самия, не се съгласи. Доброволно да пострада и да умре за тях и вместо тях. Цялата идея за откупа и изкуплението е абсолютно несъвместима с тази представа за Бога, на която учеше и пример за която беше Исус Назарянин. Безкрайната любов на Бога е първостепенен атрибут на неговата божествена същност. 1.88.4.9.2017.4 Всички тези представи за изкуплението и жертвеното спасение се коренят в егоизма и намират опора в него. Исус учеше, че служенето на събратята му е висша представа за духовното братство. На вярващите. Спасението трябва да бъде разбиращо се от само себе си. За тези, които вярват в бащинството на Бога. Главната грижа на този вярващ трябва да бъде некорисното желание за собственото му спасение, а безкорисният стремеж да обича и следователно да служи на своите събратя така, както обичаше смъртните хора и им служеше Исус. 1.88.4.1.0.2017.5 Не особено се безпокоят истинските вярващи и за бъдещите наказания за греховете. Истинският вярващ се тревожи само за своето сегашно отделяне от Бога. Действително, мъдрите бащи могат да наказват своите синове, но те правят това от любов и с възпитателна цел. Те не наказват в гнев си и не налагат наказания, за да отмъстят. 1.88.4.1.1.2017.6 Даже ако Бог беше суровият върховен съдия на Вселена, в която царува справедливостта, на него явно не би му харесала наивната идея да подмени виновния престъпник с невинен мъченик. 1.88.4.1.2.2017.7 Величието на смъртта на Исус, от гледна точка на обогатяването на човешкия опит и разширяването на пътя за спасение, се заключава не в факта за неговата смърт, а в несравненото духовно величие, с което той посрещна смъртта. 1.88.4.1.3.2.2017.8 Цялата идея за изкуплението пренася спасението в плана на нереалността, такава представа е чисто философска. Човешкото спасение е реално, то е основано върху две реалности, които могат да се постигнат с вярата на създанието и с това да ги направят част от индивидуалния човешки опит, фактът на бащинството на Бога и проистичащата от него истина, братството между хората. В крайна сметка, вярно е твърдението, че на вас ще ви
бъдат простени дълговете така, както вие прощавате на своите длъжници. 5. Уроците от кръста. 1.88.5.1.2017.9. Кръстът на Исус в пълна степен изобразява висшата самоотвержена любов на истински пастир даже към недостойните членове на своето стадо. Той навеки превежда всички взаимоотношения на Бога и човека на семейна основа. Бог е бащата. Човекът е негов син. Централната истина във вселенските отношения между Създателя и Създанието става любовта, любовта на бащата към своя син, а не правосъдието на царя, търсещ удовлетворение в страданията и наказването на порочните поданици. 1.88.5.2.2018.1. Кръстът е непреходно свидетелство за това, че отношението на Исус към грешниците се характеризираше не с проклятие или прошка, а с вечно и любящо спасение. Исус е истински спасител в този смисъл, че благодарение на Неговия живот и смърт хората действително стигат до добродетелта и праведното спасение. Исус обича хората толкова много, че Неговата любов пробужда в човешкото сърце ответна любов. Любовта е истински заразителна и извечно съзидателна. Смъртта на Исус на кръста служи като въплъщение на любовта, която е достатъчно силна и божествена, за да прости греха и да погълне всички злодеяния. Исус разкри на този свят по високо свойство на праведността, отколкото правосъдието. Чисто формално добро и зло. Божествената любов не просто прощава злото, тя поглъща и фактически унищожава злото. Прошката, присъща на любовта, значително превъзхожда прошката, присъща на милосърдието. Милосърдието измества вината за злодеянието в страни, но любовта завинаги унищожава греха и всяка проистичаща от него слабост. Исус донесе на Урантия нов начин на живот. Вместо да се противи на злото, той ни учеше да намираме чрез него, Исус, добродетелта, която с успех унищожава злото. Прощаването на Исус не е забвение, а спасение от проклятие. Спасението не намалява злото, а го поправя. Истинската любов не прави компромис с ненавистта и не я предава на забвение, тя унищожава ненавистта. Любовта на Исус никога не се ограничава само с прощаване. Любовта на Учителя подразбира поправяне, вечно спасение. Ако вие имате предвид това вечно спасение, то можете с пълно основание да говорите за спасението като за изкупление. 1.88.5.3.2018.2. Благодарение на силата на своята лична любов към хората Исус се умя да разруши властта на греха и злото. С това той освободи хората, като им позволи да избират най-добрите пътища в живота. Исус демонстрира избавление от миналото, което само по себе си обещаваше победа в бъдещето. По такъв начин прошката осигури спасението. Когато човекът в пълна степен открива своето сърце за красотата на божествената любов, то такава красота унищожава цялата привлекателност на греха и цялата сила на злото. 1.88.5.4.2018.3. Страданията на Исус не се ограничаваха само с разпятието. По същество Исус Назарянин прекара повече от 25 години на кръста на едно истинско, напрегнато смъртно съществуване. Истинският смисъл на кръста се заключава в това, че той стана висше и окончателно изражение на неговата любов, завършеното разкриване на неговото милосърдие. 1.88.5.5.2018.4. Десетки трилиони еволюиращи създания в милиони обитаеми светове, които вероятно са изпитвали съблазънта да прекратят нравствената борба и да се откажат от благото на сраженията, към които призовава вярата, още веднъж погледнаха разпънатия Исус и се устремиха напред, въодушевени от зрелището на Бога, отдаващ своя живот в плът и в предано и безкорисно служене на човека. 1.88.5.6.2018.5. Триумфът на смъртта на кръста е съсредоточен в този дух, с който беше изпълнено отношението на Исус към неговите мъчители. Кръстът се превърна в вечен символ на триумфа на любовта над ненависта, победа на истината над злото, когато той произнесе молитвата: «Татко, прости им, те не знаят какво правят». Тази преданост към любовта демонстрира своята заразителност в цялата огромна вселена, учениците я наследиха от своя учител. Първият от проповедниците на Евангелието, призван да отдаде своя живот в това служение, умирайки пребит с камъни, произнесе: «Не им вменявай това в грях». 1.88.5.7.2018.6. Кръстът с най-голяма сила предизвиква най-доброто у човека, тъй като разкрива човека, готов да се раздели със своя живот в служене на събратята си. Готовността да пожертва своя живот е висшата любов, на която е способен човекът. Любовта на Исус се изразяваше в неговата готовност да пожертва своя живот заради враговете, любов, превишаваща всичко известно до това времена. Земята. 1.88.5.8.2019.1. И в другите светове, както на Урантия, това възвишено зрелище на смъртта на Исус човека на кръста развълнува чувствата на смъртните и пробуди беззаветна преданост в ангелите.
1885-9-2019.2 Кръстът е този виш символ на свещеното служене, посвещаването на нечий живот на благополучието на спасението на неговите събратя. Кръстът не символизира Сина Божий, принесен в жертва вместо виновните грешници за умиротворяване на гнева на оскърбения Бог и на земята, и по цялата огромна вселена той се остава вечно свещен символ на праведниците, посвещаващи се на падналите и така спасяващи ги с посвещаването на своята любов. Кръстът действително е символ на висшата форма на безкорисно служене, пределна самоотвърженост, заключена в цялото посвещаване на праведния живот, преминал под знака на беззаветното служене, даже в смъртта, смъртта на кръста. И самата гледка на този велик символ на посвещенческия живот на Исус действително пробужда във всички нас желанието да следваме Неговия пример. 1885-10-2019.3 Гледайки Исус, жертващ своя живот на кръста. Мислещите мъже и жени едва ли ще си позволят отново да се оплакват даже при най-жестоките жизнени незгоди, а да не говорим за дребните безпокойства и многото чисто въображаеми беди. Неговият живот беше толкова славен, а неговата смърт толкова победоносна, че всички ние изпитваме желание да споделим и едното, и другото. Цялото посвещение на Михаил е изпълнено с действителна притегателна сила, започвайки от дните на неговата младост и чак до зашеметяващото зрелище на неговата смърт на кръста. 1885-11-2019.4 Затова разглеждайки кръста като откровение на Бога, убедете се, че не гледате с очите на примитивния човек или сменилия го варварин, тъй като и единият, и другият виждаха в Бога безпощаден властелин, раздаващ сурово правосъдие и поддържащ строг правов ред. Вместо това се постарайте да видите в кръста последния израз на любовта на Исус, неговата преданост към своята жизнена мисия, посветена на смъртните раси в неговата огромна вселена. Стремете се да видите в смъртта на Сина човешки върха на разкриването на божествената любов на Отеца към своите синове, населяващи сферите на смъртните. По такъв начин кръстът изразява самоотвържеността на доброволната любов и посвещението на доброволно спасение на всеки, който е готов да получи тези дарове и тази преданост. Кръстът не е свързан с някакво изискване на Отеца и изразява само това, което Исус с такава готовност отдаде и от което се отказа да се отклони. 1885-12-2019.5 Ако човекът е неспособен по достоинство да оцени Исус и да разбере значението на неговото посвещение на земята, на него трябва поне да му бъдат понятни и близки неговите физически страдания. Никой не може да се съмнява в това, че Създателят знае природата и мащабите на неговите временни бедствия. 1885-13-2019.6 Ние знаем, че целта на смъртта на кръста беше не да примири човека с Бога, а да подбуди човека към осъзнаването на вечната любов на Отеца и безкрайното милосърдие на Неговия Син, както и да съобщи тези всеобщи истини на една цяла вселена. Книгата Орантия. Документ 188 части съдържание. Документ 190. Документ 189. Възкресението. 1890-01-2020.1 В петък следобед, скоро след погребението на Исус, главата на архангелите на Небадон, намиращ се по това време на Орантия, свика съвета по възкресението на спящите волеви създания и пристъпи към обсъждане на възможния метод за възстановяването на Исус. Събралите се синове на локалната вселена, създадените от Михаил същества, направиха това по собствена инициатива, Гавраил не ги е събирал. Към полунощ те стигнаха до извода, че създанието е неспособно да направи нещо за възкресяването на Създателя. Те решиха да се вслушат в съвета на Гавраил, който им съобщи, че доколкото Михаил доброволно отдаде своя живот, той има силата да си го вземе отново по свое собствено желание. Скоро след заседанието на съвета на архангелите, носителите на живота и техните многобройни помощници по възстановяването на създанията и осигуряването на емурантийните форми личностният настройчик на Исус, под непосредственото ръководство на когото се намираше. Небесното воинство, пребиваващо по това време на Орантия, се обърна към изгарящите от нетърпение присъстващи със следните думи. 1890-02-2020.2 Никой от вас не може с нищо да помогне на своя създател баща да се върне към живота. Като смъртен на обитаемия свят той премина през смъртта, очакваща всички смъртни, като властелин той продължава да живее. Това, което вие наблюдавате, е смъртният преход на Исус Назарянин от живот в плът и към живот в Емурантия. Духовният преход на този Исус беше завършен в момента, когато аз се отделих от Неговата личност и станах ваш временен управляващ. Вашият баща Създател взе решение да премине през целия опит на своите смъртни създания, от раждането в материалните светове до естествената смърт и възкресение в Емурантия с придобиване на статут на истинско духовно същество. Скоро вие ще станете свидетели на една от фазите на този опит, но няма да можете да участвате в него. Това, което обикновено правите за създанията.
няма да можете да го направите за Създателя. Синът Създател заключава в себе си способността да се посвещава в образа на всеки от създадените от него синове, той заключава в себе си способността да отдава своя зрим живот и да го възстановява. Той притежава тази способност благодарение на пряката повеля на райския баща и аз знае какво говоря. 1.89.03.2020.3 След тези думи на личностния настройчик всеки от тях, от Гавраил до най-скромния херовим, се потопиха във вълнуващо очакване. Те виждаха смъртното тяло на Исус в гробницата, забелязваха признаците на вселенска активност на своя любим. Властелин и без да разбират тези явления, те започнаха търпеливо да очакват понататъчното развитие на събитията. Едно е Моронтийният преход. 1.89.1.1.2020.4 В 2 часа и 45 минути през нощта в неделя Райската комисия по инкарнация, състояща се от 7 неидентифицирани райски същества, пристигна на място и веднага се установи при гробницата. В 3 без 10 от новата гробница на Йосиф започнаха да излизат мощни вибрации, предизвикани от смесена материално-емурантийна активност. И в 3 часа и 2 минути в тази неделна сутрин на 9 април 30 година от най-възкресената емурантийна форма и личност на Исус Назарянин напусна гробницата. 1.89.1.2.2021.1 Когато възкръсналият Исус остави своята погребална гробница, обвитото в плът материално тяло, в което той живя и се труди в продължение на почти 36 години, все още лежеше цяло и непокътнато в нишата на гробницата такова, каквото беше погребано от Йосиф и неговите съратници в петък следобед. Не беше помръднат и камъкът, закриващ входа към гробницата, недокоснат беше и печатът на Пилат, войниците оставаха на своите места. Храмовите стражи не напускаха своя пост, римската стража се беше сменила в полунощ. Нито един от тези пазачи не заподозря, че този, за когото те бдят, вече беше преминал към нова, прославена форма на съществуване и че охраняваното от тях тяло, тази изиграла своята роля и вече ненужна материална обвивка, беше изгубило каквато и да било връзка с напусналата го и възстановена емурантийна личност на Исус. 1.89.1.3.2021.2 Хората и досега не разбират, че във всичко личностно. Материята е само скелет на емурантия и че едното и другото са отразена сянка на непреходната духовна реалност. Колко още време ще мине, преди да започнете да разглеждате времето като подвижна проекция на вечността, а пространството като мимолетна сянка на райски реалности? 1.89.1.4.2021.3 Доколкото можем да съдим, нито едно създание в тази вселена и никаква личност от друга вселена нямаха никакво отношение към това емурантийно възкресение на Исус Назарянин. В петък той отдаде своя живот като смъртен на света, в неделя той си го взе обратно като емурантийно същество от системата на Сатания в съзвездието Нурлатядек. На нас ни е непонятно много от това, което се отнася до възкресението на Исус. Но ние знаем, че то стана така, както разказахме, и приблизително в указаното от нас време. Можем също така да отбележим, че всички известни явления, свързани с този смъртен преход или емурантийно възкресение, станаха там, в новата гробница на Йосиф, където, загърнати в погребалната тъкан, лежаха материалните останки на Исус. 1.89.1.5.2021.4 Ние знаем, че нито едно създание от тази локална вселена не участва в емурантийното пробуждане на Исус. Видяхме 7-те личности от рая, обкръжили гробницата, но не забелязахме от тяхна страна никакви действия, които биха могли да имат отношение към пробуждането на учителя. Още щом Исус се появи редом с Гавраил, малко над гробницата 7-те пристигнали от рая личности съобщиха за своето намерение веднага да тръгнат за Увърса. 1.89.1.6.2021.5 Ние бихме желали следващите положения веднъж завинаги да прояснят представата за възкресението на Исус. 1.89.1.7.2021.6.1 Неговото материално или физическо тяло не беше част от възкресената личност. Когато Исус напусна гробницата, неговата плът остана недокосната в гробницата. Той излезе от погребалната гробница, без да помръдне закриващите входа камъни и без да докосне печатите на Пилат. 1.89.1.8.2021.7.2 Той напусна гробницата не като дух или като Михаил Небадонски, не се яви той и в облика на Създателя Властелин, в който пребиваваше до своята инкарнация на Урантия в смъртна плът. 1.89.1.9.2021.8.3 Исус излезе от гробницата на Йосиф, като две капки вода, приличащ на емурантийните личности на тези, които като възкресение емурантийни възходящи същества напускат възкресителните зали на първия обителски свят на тази локална система – Сатания.
и присъствието на мемориала на Михаил в центъра на огромния двор на възкресителните зали на първия обителски свят ни позволява да направим извода, че някакво съдействие по възкресяването на учителя на Урантия е било оказано именно в този първи свят в системата от обителски светове. 189.1.1.0.2022.1. Възкръсвайки от гробницата, Иисус първо поздрави Гавраил и го уведоми да остане с главата на изпълнителната власт на Вселената под ръководството на Емануил, след което предаде своя братски поздрав на Емануил чрез главата на синовния ред Мелхиседек. След това той се обърна към Всевишните на Едемия, за да поискат от извечно древните да потвърдят неговия смъртен преход, и обръщайки се към емурантийните групи на седемте обителски свята, събрали се тук, за да приветстват своя създател, който застана пред тях като създание от същата категория, Иисус произнесе своите първи следсмъртни думи. Емурантийният Иисус каза, завършвайки своя живот в плът, аз бих искал да остана тук за кратко в преходна форма, за да мога попълно да се запозная с живота на моите възходящи създания и да продължа разкриването на волята на моя Отец в рая. 189.1.1.2022.2. Казвайки това, Иисус даде знак на своя личностен настройчик и всички разумни същества във Вселената, събрали се на Урантия, за да присъстват при Възкресението, бяха веднага изпратени да изпълняват своите задачи във Вселената. 189.1.1.2.2022.3. След това Иисус премина към общуване на Емурантийно ниво, по време на което него, като създание, го запознаха с изискванията на този кратък живот, който той реши да преживее на Урантия. Затова въвеждане в Емурантийния свят отиде повече от час земно време и то два пъти биваше прекъсвано от желанието на Исус да пообщува със своите бивши другари в плът, пристигнали от Йерусалим, за да погледнат с удивление в празната гробница и да открият там това, което те смятаха като доказателство за неговото възкресение. 189.1.1.3.2022.4. Смъртният преход на Исус, Емурантийното възкресение на Сина Човешки, завърши. Учителят започна да придобива опит като личност, заемаща промеждутъчно положение между материалното и духовното нива. И той направи всичко това благодарение на своите собствени вътрешни възможности, нито една личност не му оказа никаква помощ. Сега той живее като Исус на Емурантия и докато пристъпва в Емурантийния живот, материалното тяло, неговата плът, лежи цяло и запазено в гробницата. Войниците все още стоят на стража и печатът на коменданта остава недокоснат. 2. Материалното тяло на Исус. 189.2.1.2022.5. В 3.10, докато възкресеният Исус общуваше с събралите се тук емурантийни личности на седемте обителски свята на Сатания, главата на архангелите, ангелите на възкресението, се обърна към Гавраил с молба да вземе материалното тяло на Исус. Главата на архангелите каза, ние нямаме право да участваме в емурантийното възкресение, което е част от посвещенческия опит на Михаил, нашия властелин, но бихме искали да вземем неговите смъртни останки, за да можем незабавно да ги унищожим. Ние не предлагаме своя метод за дематериализация, бихме искали само да се възползваме от процеса ускоряване на времето. Достатъчно е това, че бяхме свидетели на живота и смъртта на нашия властелин на Урантия, небесното воинство би било избавено от спомени за мъчителното зрелище, бавното разлагане на човешкото тяло на Създателя и Вседържителя на Вселената. От името на небесните същества на цялата Небадон аз моля за разрешение да получа в свое разпореждане материалното тяло на Исус Назарянин и да бъдем упълномощени незабавно да го унищожим. 189.2.2023.1. След като се посъветва със старшия най-висшестоящ на Едемия, Гавраил разреши на представителя на архангелите, делегат на небесното воинство, да ликвидира физическите останки на Исус така, както той сметне за нужно. 189.2.3.2023.2. Получавайки утвърдителен отговор на своята молба, главата на архангелите повика при себе си като помощници много свои съратници, както и многобройните представители на всички категории небесни личности. И с помощта на промеждутъчните създания на Урантия пристъпи към овладяването на физическото тяло на Исус. Умрелото тяло беше чисто материално творение, то беше физическо и буквално, то не можеше да се отдели от гробницата така, както е емурантийното тяло, напуснало запечатаната гробница. С помощта на някои спомагателни емурантийни личности емурантийното тяло може да става то подобно на дух, нереагиращ на обикновеното вещество, то. Видимо, способно да влиза в контакт с материални същества, такива, каквито са смъртните от дадения свят. 189.2.4.2023.3. Когато се готвеха да отделят тялото на Исус от гробницата, за да могат достойно и почтително да го ликвидират посредством практически мигновено унищожаване, на вторичните промеждутъчни създания беше поръчено да отместят камъните, закриващи входа към гробницата. По-големият от тези два камъка представляваше огромен кръгъл блок, приличащ много на мелничен камък, който се преместваше в жлеб,
изсечен в скалата така, че да бъде търкалян напред и назад, за да затвори или отвори входа към гробницата. Когато стоящите на пост еврейски стражи и римски войници видяха как този гигантски камък започва да се отмества от входа на гробницата като че ли по своя воля, ги обхвана ужас и те в паника се разбягаха. Евреите се разбягаха по домовете си, а по-късно отидоха в храма, където доложиха за происшествието на своя началник. Римляните избягаха в крепостта Атония и доложиха за происшествието на своя началник, още щом той застъпи на служба. 1.89.25.2023.4 юдейските водачи започнаха своето гнусно дело, предполагайки, че могат да се избавят от Исус, с това, че предложиха подкуп на изменника Юда. Сега, натъквайки се на тази обезкуражаваща ситуация, те прибегнаха към подкуп на своите стражи и римски войници, вместо да накажат стражата, избягала от поста си. Те заплатиха пари на всеки от 20-те човека и им заповядаха да казват на всички, през нощта, докато сме спели, ни нападнаха учениците му и откраднаха тялото. И юдейските вождове тържествено обещаха на войниците да ги защитят пред Пилат, ако управителят някога узнае, че са взели подкупи. 1.89.26.2023.5 християнското учение за възкресението на Исус винаги се е опирало на факта за празната гробница. Що се отнася до факта, то гробницата действително беше празна, но това не е истината за възкресението. Вярно е, че когато пристигнаха първите вярващи, гробницата беше празна и този факт, заедно с несъмненото възкресение на учителя, ги доведе до раждането на съответстващото на истината вероучение за това, че материалното смъртно тяло на Исус се е възнесло от гроба. Доколкото истината има отношение към духовните реалности и вечните ценности, нея не винаги можеш да я изведеш в резултат от съпоставянето на наблюдаваните факти. Макар че отделно взети факти могат да бъдат материално верни, от тук не следва, че съединяването на групите факти трябва непременно да води до истински духовни изводи. 1.89.27.2023.6 гробницата на Йосиф беше празна не поради възсъздаването или възкресяването на тялото на Исус, а защото небесното воинство получи разрешение да осъществи особена и уникална ликвидация на тялото, завръщане на пръхта при пръха, без влиянието на времевите задръжки и без действието на обичайните зрими процеси на разложението на тленното тяло и гниенето на материята. 1.89.28.2024.1 смъртните останки на Исус претърпяха такъв естествен процес на разпад на съставните елементи, през който преминават всички човешки тела на Земята, с изключение на това, че в аспекта на времето този естествен начин на разрушение беше прекомерно ускорен и доведен до предела, при който той стана практически мигновен. 1.89.29.2024.2 истинските свидетелства за възкресението на Михаил. По своята природа са духовни, макар че това учение се подкрепя от показанията на много смъртни от дадения свят, които срещаха и познаваха възкресения Емурантиен учител, а също така общуваха с него. Преди окончателно да напусне Орантия, той стана част от личния опит на почти 1000 човешки същества. 3. Епохалното възкресение. 1.89.3.1.2024.3 Тази неделна сутрин малко след 4:30 Гавриил свика архангелите и се приготви да възвести всеобщото възкресение, завършващо адамическата епоха на Орантия. След като огромно воинство от серафими и херовими, вземащи участие в това велико събитие, беше разположено в надлежния ред, Емурантийният Михаил застана през Гавриил и произнесе, имайки живот в себе си, моят отец го даде на своя син, за да може той да го има в себе си. Макар че аз все още не използвам цялата своя предишна власт във Вселената, това самопроизволно ограничаване по никакъв начин не пречи на посвещаването на живота на моите спящи синове, нека започна огласяването на участниците в планетарното възкресение. 1.89.3.2.2024.4 След това контурът на архангелите беше приведен в действие за пръв път от самата Орантия. Гавриил и воинството на архангелите се преместиха към мястото на духовния полюс на планетата, и когато Гавриил даде знак, неговият глас като мълния се устреми към първия от обителските светове на системата, по повеля на Михаил, умрели орантийци от тази епоха, станете. След това всички съхранили се представители на човешките раси на Орантия, заспали последен сън от времената на Адам и още не преминали съд, се появиха във възкресителните зали на обителския свят готови за придобиване на емурантиен облик и след миг серафимите, заедно със своите помощници, бяха готови за изпращане в обителските светове. Обикновено тези серафически пазители, на които е поръчана груповата опека на спасилите се смъртни, присъстват в момента на тяхното пробуждане във възкресителните зали на обителските светове, но по това време те се намираха в самия този свят предвид необходимостта от присъствие тук на Гавриил във връзка с емурантийното възкресение на Исус.
18933-2024,5, независимо от това, че безброй индивиди, притежаващи лични серафически пазители, както и тези, които се здобиха с прогреса, необходим за придобиване на духовна личност, бяха отишли в обителските светове в течение на епохите, сменили се от времената на Адам и Ева. Както и независимо от това, че от тогава се бяха състояли много специални и хилядолетни възкресения на урантийски синове, това огласяване беше третото от планетарните или пълни епохални възкресения. Първото се състоя при пристигането на планетарния принц, второто – във времената на Адам, а това, третото, се състоя при ознаменуването на Емурантийното възкресение, смъртния преход на Исус Назарянин. 18934-2024,6, когато сигналът за началото на планетарното възкресение беше получен от главата на архангелите, личностният настройчик на Сина Човешки сне от себе си управлението на събраното на Урантия небесно воинство и го предаде на всички тези синове на локалната вселена на съответните им ръководители. И след като направи това, той тръгна за Селвингтон, за да регистрира при Емануил факта на завършването от Михаил на смъртния преход. Веднага го последваха всички небесни същества, чиито услуги не трябваха на Урантия. Що се отнася до Гавраил, то той остана на Урантия заедно с Емурантийния Исус. 18935-2025,1 такива видяха събитията, свързани с възкресението на Исус, техните непосредствени очевидци, свободни от недостатъците. Присъщи на непълното и ограничено човешко зрение. 4. Откриване на празната гробница. 18941-2025,2 приближавайки се към времето на възкресението на Исус в тази ранна сутрин, следва да си спомним, че 10-те апостоли се намираха в дома на Илия и Мария Марк, където спяха в горната зала, разполагайки се на същите удари, на които лежаха по време на последната вечеря със своя учител. В тази неделна сутрин тук бяха се събрали всички освен Тома. Късно вечерта в събота, когато те за пръв път се събраха всички заедно, Тома прекара с тях няколко минути, но да вижда апостолите и да мисли за това, какво е станало с Исус, се оказа за него твърде тежко изпитание. Поглеждайки другарите си, той веднага напусна стаята и отиде при Симон във Витвагия, където реши да се отдаде на своята мъка насаме със самия себе си. Страдаха всички апостоли, не толкова поради съмнения и отчаяние, колкото от страх, тъга и срам. 18942-2025,3 в дома при Никодим, заедно с Давид Зеведеев и Йосиф Ариматейски, се събраха около 12-15 от най-известните иерусалимски ученика на Исус. В дома на Йосиф Ариматейски се намираха от 15 до 20 най-близки вярващи жени. Тук нямаше никого освен тези жени и цялата събота и цялата вечер при завършването на съботата те никъде не се отлъчваха и затова нищо не знаеха за въоръжената охрана, поставена пред гробницата, те не знаеха и за това, че входът на гробницата е бил затворен с втори камък и че на двата камъка е положен печатът на Пилат. 18943-2025,4, малко преди 3 часа в тази неделна сутрин, още щом. На изток се зазори новият ден, 5 от тези жени тръгнаха към гробницата на Исус. Те приготвиха голямо количество специални балзамиращи благовония и носеха със себе си много ленени повивки. Събираха се, за да изпълнят пощателно след смъртното помазване на Исус и по-акуратно да го обвият с новите повивки. 18944-2025,5 да помажат тялото на Исус отидоха Мария Магдалена, Мария, майката на близнаците Алфееви, Саломия, майката на братята Зеведееви, Йоанна, жената на Хуза, Исусана, дъщерята на Ездра от Александрия. 18945-2025,6 беше около 3:30, когато петте жени, натоварени със своите благовония, стигнаха празната гробница. Излизайки от дамаските порти, те видяха група бягащи към града войници, които, кой в по-голяма, кой в по-малка степен, бяха обхванати от паника. Това ги накара да се спрат за няколко минути, но като не последва нищо ново, те продължиха своя път. 18946-2025,7 крайно ги удиви това, че камъкът е отместен от входа на гробницата, още повече, че по пътя те си говореха помежду си, кой ще ни помогне да отместим камъка. Пускайки на земята кушниците си, те започнаха да се споглеждат, обзети от страх и огромно изумление. Докато стояха там, треперейки от страх, Мария Магдалена се умя да заобиколи по малкия камък и, събирайки кураж, погледна в отворената гробница. Гробницата на Йосиф се намираше в градината, на склона. На хълма от източната страна на пътя и гледаше също на изток. Към този час се беше развиделило точно толкова, колкото Мария да може да погледне към мястото, където беше положен учителят, и да види, че тялото е изчезнало. В изсечената в скалата ниша, в която беше положен Исус,
Мария видя само сканатата повивка, на която почиваше главата му, и повивките, с които беше обвит, оставени в този вид, в който лежаха в гробницата допреди небесното воинство да ликвидира тялото. Покривалото лежеше в основата на погребалната ниша. 18947-2026.1 за миг Мария остана при входа, отначало влизайки в гробницата. Тя виждаше лошо, когато видя, че тялото на Исус е изчезнало и на негово място е останала само погребалната тъкан, викна объркване и болка се изтръгна от гърдите. Всички жени бяха крайно възбудени, те нервничаха от момента, в който край градските врати срещнаха бягащите в паника войници. Затова, когато чуха мъчителния вопъл на Мария, ги обхвана ужас и те през глава. Побегнаха. Спряха едва при портите за Дамаск. Към това време Йоанна осъзна, че са изоставили Мария. Тя накара своите спътници да се осъзнаят и те тръгнаха назад към гробницата. 18948-2026.2 Когато се приближаваха към гробницата, изплашената Магдалена, която избяга от гробницата и не намирайки своите сестри, изпадна в още по-голям ужас, се хвърли към тях, крещейки от възмущение. Няма го там, те са го взели. Тя поведе жените към гробницата и те влязоха вътре и видяха, че гробницата е празна. 18949-2026.3 След това и петте жени седнаха на стоящия при входа камък и обсъдиха възникналата ситуация. Те все още не се досещаха, че Исус е бил възкръснал. Цялата събота те не общуваха с никого и. Затова решиха, че тялото е било пренесено в друг гроб. Но такова решение на проблема никак не се съгласуваше с акуратния вид на погребалната тъкан, как беше възможно да се отдели тялото, ако същите тези повивки, с които то беше увито, лежаха в нишата явно недокоснати. 18941-0-2026.4 Седейки край гробницата в ранните часове на новия ден, жените забелязаха встрани беззвучна и неподвижна фигура. За миг те отново се изплашиха, но Мария Магдалена, устремявайки се към непознатия и обръщайки се към него така, както ако го беше взела за градински страж, попита, къде ги на учителя? Къде го положи? Кажи ни, за да можем да го вземем. Непознатият продължаваше да мълчи и Мария заплака. Тогава Исус се обърна към нея с думите, кого търсите? Мария отвърна, ние търсим Исус, който беше погребан в гробницата на Йосиф и изчезна. Не знаеш ли къде са го пренесли? Тогава Исус каза, Исус не ви ли каза още в Галилея, че ще умре, но ще възкръсне отново. Тези думи поразиха жените, но учителят беше се изменил толкова, че те не го познаха така, както беше застанал с гръб към слабата светлина. Докато обмисляха неговите думи, той се обърна към Магдалена и с познатия глас произнесе, Мария. И когато Мария чу тази дума, изпълнена с познатото съчувствие и любов, тя разбра, че това е гласът на учителя и падна в краката му, възкликвайки, Боже мой, учителю мой. И всички жени разбраха, че пред тях стои прославеният учител, и те веднага паднаха на колене пред него. 18941-2027.1 Човешките очи можаха да видят емурантийния облик на Исус благодарение на особената помощ на преобразователите на енергия и промеждотъчните създания, които заедно с някои емурантийни личности придружаваха в това време Исус. 18941-2027.2 Когато Мария се опита да обхване краката на Исус, той каза, не ме докосвай, Мария, защото аз не съм такъв, какъвто ме познаваше в плът. В тази форма аз ще прекарам с вас известно време, преди да се възнеса към Отеца. Но вървете всички вие и разкажете на моите апостоли и на Петър, че съм възкръснал и че сте говорили с мен. 18941-3-2027.3 Окупители се от изумлението, потресените жени побързаха към града, в дома на Илия Марк, където преразказаха всичко, което им се случи, на десетте апостоли, но апостолите не бяха склонни да повярват на техния разказ. Отначало те решиха, че на жените им се е привидяло, но когато Мария повтори думите, с които Исус се обърна към тях, и когато Петър чу собственото си име, той избяга от горната зала и през глава се хвърли към гробницата, за да види всичко със собствените си очи. Йоан го следваше по петите. 18941-4-2027.4 Жените повториха разказа за своя разговор с Исус на останалите апостоли, но те не им повярваха и тръгнаха към гробницата, за да проверят лично думите им, както направиха това Петър и Йоан. Пет Петър и Йоан край гробницата. 18951-2027.5 Докато двамата апостоли бързаха към Голгота и гробницата на Йосиф, страхът и надеждата на смени обхващаха Петър. Той се боеше от среща с учителя, но думите за това, че Исус специално е споменал неговото име, пробуждаха в него надежда. Той беше наполовина убеден, че Исус е действително жив, спомни си обещанието на учителя да възкръсне на третия ден.
Странно, че за цялото това време, изминало след разпятието, той си спомни това обещание едва сега, когато бързо прекосяваше Йерусалим в северна посока. Йоан, бързащ към гробницата, усещаше как неговата душа се изпълва със странен възторг, смесица от радост и надежда. Той беше наполовина уверен, че жените действително са видели възкръсналия учител. 1.89.5.2.2027.6, бидейки по-млад от Петър, Йоан го изпревари и първи. Се приближи към гробницата. Той се спря при входа и огледа гробницата, тя изглеждаше точно такава, каквато я описа Мария. Скоро притича и Петър и влизайки вътре, видя тази празна гробница и толкова необичайно положените погребални повивки. Когато Петър излезе от гробницата, Йоан влезе в нея и видя всичко със собствените си очи, след което те седнаха на камъка, размишлявайки над значението на видяното и чутото. Седейки при гробницата, те прекарваха през паметта си всичко, което им разказаха за Исус, но не можеха да разберат какво е станало. 1.89.5.3.2027.7 Отначало Петър предположи, че гробът е бил ограбен, че враговете са откраднали тялото, вероятно подкупвайки охраната. Но Йоан разсъди, че гробът едва ли би бил оставен в такъв вид, ако тялото беше откраднато. Освен това той не разбираше и как са могли да. Останат повивките, при това явно недокуснати. И те отново отидоха заедно в гробницата, за да огледат повнимателно погребалните повивки. Когато за втори път излязоха от гробницата, пред входа завариха върналата се и ридаеща Мария Магдалена. Мария отиде при апостолите, уверявайки ги, че Исус е станал от гроба, но когато те, всички като един, се отказаха да повярват на нейния разказ, я обхванаха тъга и отчаяние. Тя страстно желаеше да се върне при гробницата, където, както предполагаше, чу познатия глас на Исус. 1.89.5.4.2027.8 Мария остана при гробницата и след отдалечаването на Петър и Йоан. Учителят отново се яви при нея с думите, не се съмнявай, имай мъжеството да вярваш на това, което видя и чу. Върви обратно при моите апостоли и им кажи, че аз съм възкръснал и че ще им се явя, и че скоро аз, както обещах, ще отида преди тях в Галилея. 1.89.5.5.2028.1 Мария побърза да се върне в дома на Марк и разказана. Апостолите, че отново е говорила с Исус, но те не повярваха. Но... Когато се върнаха Петър и Йоан, апостолите прекратиха своите насмешки, изпълвайки се със страх и тревога. Книгата Орантия. Документ 189 части съдържание. Документ 191. Документ 190. Еморонтийните явявания на Исус. 1.90.01.2029.1 Възкръсналият Исус се кани да прекара известно време на Орантия, за да придобие опит от възходящия еморонтиен път, който преминават смъртните от обитаемите светове. Макар че учителят трябва да прекара еморонтийния период от своя живот в този свят, в който се е състояла неговата инкарнация като смъртен, този опит във всички свои аспекти ще съответства на опита, който придобиват смъртните на Сатания, които последователно освояват еморонтийния живот в седемте обителски свята на Йерусалим. 1.90.02.2029.2 Цялото това заключено в Исус могъщество, дарът на живота, позволил му да възкръсне от мъртвите, е същият този дар на вечния живот, който той посвещава на вярващите в царството и който ви позволява и днес да не се съмнявате в тяхното възкресение и избавление от връзките на естествената смърт. 1.90.03.2029.3 Сутринта, в деня на възкресението, смъртните на световете ще станат със същия тип преходно или еморонтийно тяло. Каквото имаше Исус, станал от гробницата в тази неделна сутрин. В тези тела няма кръвообращение и такива същества не се хранят с обикновена материална храна, при все това тези еморонтийни форми са реални. Когато различните вярващи видяха възкръсналия Исус, те действително го виждаха, те не се заблуждаваха, не ставаха жертви на видения или халюцинации. 1.90.04.2029.4 Устойчивата вяра във възкресението на Исус беше главна черта от вярата на всички разклонения на ранното евангелско учение. В Йерусалим, Александрия, Антиохия и Филаделфия всички учители на Евангелието се обединиха в тази безусловна вяра във възкресението на учителя. 1.90.05.2029.5 Разглеждайки важната роля, която Мария Магдалена изигра във възвестяването на възкресението на учителя, следва да се отбележи, че Мария беше главната представителка на женския корпус, подобно на това, както Петър беше главен представител на апостолите. Мария не ръководеше жените, които се трудеха за благото на царството, но тя беше техен водещ учител и представител.
Към това време Мария беше станала изключително предпазлива жена, затова нейното дръзко обращение към мъжа, когато тя взе за страж в градината на Йосиф, говори само за това, в какъв ужас беше изпаднала тя, откривайки празната гробница. Именно дълбочината на нейната любов и преданост заставиха Мария за миг да забрави за традиционната сдържаност на еврейската жена при обръщането си към непознат мъж. 1. Вестителите на Възкресението. 1.9.0.1.1.2029.6 Апостолите не искаха Исус да ги напуска, затова те не придаваха голямо значение на неговите изявления за смъртта, точно както и на неговите обещания да възкръсне. Те не очакваха възкресението в този вид, в който то стана, и се отказваха да вярват в него, докато не им се наложи от собствен опит да се сблъскат с неопровержими свидетелства и изчерпващи доказателства. 1.9.0.1.2030.1 Когато апостолите отказаха да повярват на разказа на петте жени, твърдящи, че са видели Исус и са говорили с него, Мария Магдалена се върна при гробницата, а останалите отидоха в дома на Йосиф, където разказаха за своите впечатления на неговата дъщеря и другите жени. И жените повярваха на техния разказ. В 7 часа дъщерята на Йосиф Ариматейски и четирите видели Исус жени тръгнаха за дома на Никодим, където преразказаха всички тези събития на Йосиф, Никодим, Давид Заведеев и останалите събрали се тук мъже. Никодим и другите се усъмниха в техния разказ, Се, че Исус е възкръснал от мъртвите, те смятаха, че юдеите са взели тялото. Йосиф и Давид бяха склонни да повярват на това съобщение, затова те веднага тръгнаха към гробницата и, разглеждайки я, се убедиха в точността на чутия от жените разказ. И те бяха последните, които видяха гробницата в недокоснато състояние, тъй като в 7:30 първосвещеникът изпрати в гробницата началника на храмовата стража с заповед да вземе погребалните тъкани. Началникът на стражата ги уви в ленено платно и ги изхвърли от близката скала. 1.9.0.1.3.2030.2 От гробницата Давид и Йосиф веднага отидоха в дома. На Илия Марк, където се срещнаха с 10-те апостоли в горната зала. От всички апостоли само на Йоан Заведеев му се вярваше, макар и слабо, в това, че Исус е възкръснал от мъртвите. Петър от началото повярва, но като не намери учителя, изпадна в дълбоко съмнение. Всички бяха склонни да вярват, че юдеите са взели тялото. Давид не започна да спори с тях, но отивайки си, каза, «Вие сте апостолите и трябва да разбирате тези неща. Аз няма да споря с вас, връщам се в дома на Никодим, където сутринта имам среща с моите куриери и когато те се съберат, ще ги изпратя на път с последната им задача, като вестители на възкресението на учителя. Аз чух как учителят казваше, че след своята смърт ще възкръсне на третия ден и му вярвам». Казвайки това на обезсърчените и нещастни посланици на царството, доброволният глава на службата за информация и връзки напусна апостолите. Излизайки от горната зала, той хвърли на коленете на Матей Леви турбичката на Юда, в която се пазеха всички. Апостолски средства. 1.9.0.1.4.2030.3 беше около 9:30, когато последният от куриерите на Давид пристигна в дома на Никодим. Давид веднага ги събра в просторния двор и се обърна към тях със следните думи. 1.9.0.1.5.2030.4 Мъже, братя. През цялото това време вие ми се лъжихте. Верни на клетвата, дадена на мен и един на друг, и аз ви призовавам да засвидетелствате, че никога не съм ви изпращал с лъжлива информация. Каня се да ви изпратя с последна задача като доброволни. Вестители на царството, с това ви освобождавам от дадената от вас клетва и разпускам корпуса на куриерите. Мъже, аз ви заявявам, че вие изпълнихте своя дълг. На учителя повече не са му нужни смъртни куриери, той възкръсна от мъртвите. Още преди своя арест той ни казваше, че ще умре и ще възкръсне отново на третия ден. Аз видях гробницата, тя е празна. Говорих с Мария Магдалена и четири други жени, които са разговаряли с Исус. И сега ви пускам, прощавам се с вас и ви изпращам с последна задача, и веста, която вие ще понесете към вярващите, ще гласи, Исус възкръсна от мъртвите, гробницата е празна. 1.9.0.1.6.2030.5 Повечето присъстващи се опитваха да разубедят Давид да не прави това, но не можаха да му повлияят. След това се опитаха да разубедят куриерите, но те не желаеха да слушат нито дума на съмнение. И затова в тази неделна сутрин около 10 часа 26-ма куриери тръгнаха на път като вестители на великия факт и истината за възкръсналия Исус. Те тръгнаха на тази мисия, както бяха тръгвали с толкова много поръчения в миналото, изпълнявайки клетвата, дадена на Давид Заведеев и един други му. Давид се ползваше с огромно доверие сред тези мъже. Те тръгнаха да изпълнят своята задача, даже без да се задържат, за да поговорят с тези, които бяха виждали Исус, те повярваха на думата на Давид.
Повечето от тях вярваха в това, което им каза Давид, и даже тези, които се съмняваха в нещо, носеха тази вест толкова уверено, колкото и бързо. 1.9.0.1.7.2031.1 Апостолите, духовният корпус на царството, пребивават този ден в горната стая в страх и съмнения, докато тези мияни, символизиращи първия опит да социализират Евангелието на Учителя за братството между хората, тръгват на път, изпълнявайки заповедите на своя безстрашен и умел ръководител и възвестявайки възкръсналия Спасител на света и Вселената. И те пристъпват към това историческо служене още преди избраните представители на Учителя да повярват в Неговото Слово или да приемат свидетелствата на очевидци. 1.9.0.1.8.2031.2 Тези 26-ма куриери бяха изпратени в дома на Лазар във Витания и във всички центрове на вярващите, от Вирсаве на юг до Дамаск и Сидон на север, от Филаделфия на изток до Александрия на запад. 1.9.0.1.9.2031.3 Напускайки своите събратя, Давид отиде в дома на Йосиф за своята майка, заедно с която тръгна за Витания, за да се присъедини към очакващото ги семейство на Исус. Давид остана във Витания заедно с Марта и Мария, докато те не продадоха своята собственост, и той ги съпроводи по пътя, когато тръгнаха за Филаделфия при техния брат Лазар. 1.9.0.1.1.0.2031.4 Приблизително след седмица Йоан Зеведеев взе Мария, майката на Исус, при себе си вкъщи във Витсейда. По-големият от братята на Исус, Яков, остана със своето семейство в Йерусалим. Рут остана във Витания заедно с сестрите на Лазар. Останалите членове на семейството на Исус се върнаха в Галилея. Давид Зеведеев напусна Витания и тръгна заедно с Марта и Мария към Филаделфия на 1 юни, на другия ден след женитбата на Рут, най-младата от сестрите на Исус. 2 явяванията на Исус във Витания. 1.9.0.2.1.2031.5 Започвайки от времето на Еморонтийното възкресение и чак до възнесенето на Неговия дух, Исус се яви 19 пъти пред своите вярващи в зрим вид. Той не се явяваше на своите врагове или на тези, които не можеха да извлекат духовна полза от неговите появявания в зрим вид. За пръв път той се яви на петте жени при гробницата, неговото второ явяване, на Мария Магдалена, се състоя пак там. 1.9.0.2.2.2031.6 Неговото трето явяване стана същата неделя във Витания. Това стана скоро след обяд, когато по-големият от братята на Исус, Яков, стоеше в градината на Лазар пред празната гробница на възкръсналия брат на Марта и Мария и размишляваше над известието, предадено приблизително един час по-рано от един от куриерите на Давид. Яков винаги беше склонен да вярва в мисията на своя по-голям брат на земята, но той отдавна загуби връзка с делото на Исус и с времето започна дълбоко да се съмнява в неотдавнашните твърдения на апостолите за това, че Исус е Месия. Цялото семейство беше поразено и напълно объркано от това съобщение на куриера. Докато Яков стоеше пред празната гробница на Лазар, дойде Мария Магдалена и започна възбудено да разказва на семейството за това, какво се наложи да изпита рано сутринта при гробницата на Йосиф. Тя още не беше успяла да завърши своя разказ, когато пристигна Давид Зеведеев със своята майка. Рут, разбира се, повярва на това съобщение, Юда също му повярва, след като поговори с Давид и Саломия. 1.9.0.2.3.2032.1 По времето, докато те търсеха Яков и преди да го намерят, в момента, когато стоеше в градината при гробницата, той почувства редом със себе си нечие присъствие, сякаш някой го беше докоснал по рамото, и когато се обърна, видя как пред него постепенно изниква странен облик. Той беше твърде поразен, за да говори, и твърде наплашен, за да избяга. Загадъчната фигура произнесе: Яков, аз дойдох, за да те призова към служене за благото на царството. Обедини се в искрените усилия със своите братя и ме следвай. Когато Яков чу името си, той разбра, че към него се обръща неговият по-голям брат Исус. На всички тях им беше повече или по-малко трудно да разпознаят Исус в еморонтийния му облик, но малцина от тях не познаваха неговия глас или неговата обаятелна личност, след като той започнеше да разговаря с тях. 1.9.0.2.4.2032.2 Когато Яков разбра, че Исус се обръща към него, той започна да пада на колене с възклицанието: Татко мой, братко мой. Но Исус помоли Яков да го изслуша прав. И те се разхождаха из градината и беседваха почти 3 минути, обсъждаха бившите дни и се готвеха за предстоящите събития. Когато се приближиха към дома, Исус каза: С Богом, Яков. Следващия път ще ви поздравя всичките заедно. 1.9.0.2.5.2032.3 Яков, когато в това време търсеха във Витфагия, забърза към къщи, възкликвайки: Видях Исус. Говорих, общувах с него. Исус не е умрял, той е възкръснал.
Той изчезна пред мен, като каза: «С Богом! Следващия път ще поздравя всички ви заедно». Едва беше свършил да говори, когато се върна Юда и Яков повтори за него разказа за своята среща с Исус. И всичките повярваха в Възкресението на Исус. Яков заяви сега, че няма да се върне в Галилея, а Давид възкликна: «Него го виждат не само развълнуваните жени, даже сдържаните мъже започнаха да го виждат. Аз също се надявам да го видя». 1:9:0-2:6:2032.4 И на Давид не му се наложи да чака дълго, тъй като четвъртото достъпно за смъртното възприятие явяване на Исус стана около 2 часа в същия този дом на Марта и Мария, когато той се появи в зрим облик пред своето земно семейство и техните приятели. Тук присъстваха общо 20 човека. Учителят се появи в отворената врата, водеща към двора, с думите: «Мир вам! Приветствам тези, които някога ми бяха близки в плът, братски привет на моите братя и сестри в Царството Небесно. Как можахте да се усъмните? Защо така дълго се бевихте, преди с цялото си сърце да решите да застанете на пътя на светлината и истината? Елате всички в братството на Духа на истината в Царството на Отеца. Когато те започнаха да идват на себе си от изумление и се устремиха към него, за да го прегърнат, той изчезна». 1:9:0-2:7:2032.5 На всички тях им се искаше да се хвърлят към града, за да разкажат на съмняващите се апостоли за това, което беше станало, но Яков ги спря. Само на Мария Магдалена беше позволено да се върне в дома на Йосиф. Яков им забрани да разказват за това емурантийно посещение поради онова, което чу от Исус по време на техните беседи в градината. Но Яков никога не разкри повече подробности от своето общуване с възкръсналия учител този ден в дома на Лазар във Витания. 3. В дома на Йосиф. 1:9:0-3:1:2033.1 достъпно за смъртното зрение емурантийно явяване на Исус стана в присъствието на приблизително 25 вярващи жени, събрали се тази неделя в дома на Йосиф Ариматейски към 4:15 следобед. Няколко минути преди това явяване Мария Магдалена се беше върнала в дома на Йосиф. Яков, братът на Исус, им нареди нищо да не казват на апостолите за явяването на учителя в Витания. Той не беше помолил Мария да се въздържи от съобщаването на този случай на своите вярващи сестри. Затова, когато всички жени обещаха на Мария да пазят тайна, тя започна да преразказва това, което едва неотдавна стана в Витания, където тя се намираше заедно с семейството на Исус. Внезапно, в самия разгар на нейния завладяващ разказ, настъпи тържествено мълчание, направо между тях, в изцяло зрим облик, стоеше Исус. Той ги поздрави и каза: «Мир вам! В братството на царството няма да има юдеи или езичници, богати или бедни. Свободни или роби, мъже или жени. Вие също сте призовани да станете глашата и на благата вест за свободата на хората, придобивана чрез Евангелието на богосиновството в небесното царство. Вървете по целия свят, възвестявайки това Евангелие и укрепвайки вярващите в него. И правейки това, не забравяйте да помагате на болните и да поддържате тези, които са боязливи и скувани от страх. И аз ще бъда с вас винаги, до края на земята». Казвайки това, той изчезна, а жените паднаха ничком и се молеха в мълчание. 1:9:0-3:2:2033.24 емурантийни явявания на Исус до това време бяха станали в присъствието на Мария Магдалена. 1:9:0-3:3:2033.3 В резултат от изпращането на куриерите в средата на първата половина от деня вследствие изтичането на слуховете за явяването на Исус в дома на Йосиф от ранната вечер до юдейските управители започнаха да достигат съобщения, че в града говорят за възкръсването на Исус и много хора твърдят, че са го видели. Тези слухове крайно разтревожиха членовете на Синедриона. След спешни консултации с Ханан Каефа назначи заседание на Синедриона за 8 часа вечерта. Именно на това заседание беше решено да гонят от синагогите всеки, който спомене за възкресението на Исус. Даже беше внесено предложение да бъде екзекутиран всеки, който твърди, че е видял Исус, но това предложение не беше подложено на гласуване, тъй като събранието завърши с объркване, граничещо с истинска паника. Те се бяха осмелили да мислят, че са свършили с Исус и смятаха, че са успели. Скоро им предстоеше да се убедят, че техните истински беди, свързани с Назарянина, едва бяха започнали. 4. Явяването пред гърците. 1:9:0-4:1:2033.4 Около 4:30 се състоя шестото емурантийно явяване на учителя пред приблизително 40 вярващи гърци, събрали се в дома на човек на име Флавий. В момента, когато те обсъждаха съобщението за възкресението на учителя, той се яви сред тях, независимо че вратите бяха плътно затворени, и каза: «Мир вам! Макар че синът човешки се появи на земята сред юдеите, той дойде да служи на всички хора.
В царството на моя отец няма да има нито юдеи, нито езичници, вие ще бъдете братя, синовете Божии. Затова вървете по целия свят, възвестявайки Евангелието на спасението, каквото го получихте от посланиците на царството, и аз ще ви приема в братството на синовете на отеца във вярата и истината. Давайки им тази повеля, той ги напусна и те повече не го видяха. Те си останаха вкъщи цялата вечер, бяха дотолкова скувани от ужас и страх, че се страхуваха да излизат в града. През нощта нито един от тези гърци не затвори очи, те бодърстваха, обсъждайки случилото се и надявайки се на това, че учителят отново ще ги посети. В тази група имаше много гърци, намиращи се в Гецимания, когато войниците арестуваха Исус и Юда го предаде със своята целувка. 1904-2-2034.1 Слуховете за възкресението на Исус и разказите за неговите многобройни явявания пред своите последователи бързо се разпространяват по града, привеждайки цял Йерусалим в крайно вълнение. Учителят вече се беше явил пред своето семейство, жените и гърците и скоро ще застане сред своите апостоли. Синедрионът се готви да пристъпи към обсъждане на новите проблеми, толкова внезапно стоварили се върху юдейските управници. Исус много мисли за своите апостоли, но на него му се иска да прекара сам още няколко часа в дълбоки размишления и сериозни обсъждания, преди да ги посети. 5. Разходката с двамата братя. 1905-1-2034.2 в Емаус, приблизително на около 10 км западно от Йерусалим, живееха двама братя пастири, които прекараха пасхалната седмица в Йерусалим, където взеха участие в жертвоприношенията, церемониите и празненствата. По-големият Клеопа отчасти вярваше в Исус, във всеки случай той беше изгонен от синагогата. Неговият брат Яков не споделяше тези възгледи, макар че беше крайно заинтригован от това, което беше чул за ученията на Исус и за неговите деяния. 1905-2-2034.3 Тази неделя след обед, преди 5 часа, те бяха на около 5 км от Йерусалим, бродейки уморено по пътя за Емаус. Те увлечено обсъждаха Исус, неговите учения, труд и особено слуховете, съгласно които неговата гробница се е оказала празна, а някои жени са говорили с него. Клеопа беше наполовина склонен да повярва на тези съобщения, но Яков твърдеше, че вероятно всичко това е мошеничество. Докато спореха по този начин и се препираха по пътя. Към дома, към тях се присъедини емурантийният облик на Исус, това беше неговото седмо явяване. Клеопа често присъстваше на проповедите на Исус и няколко пъти беше се хранил заедно с него в домовете на йерусалимските вярващи, но не позна учителя, даже след като той непринудено заговори с тях. 1905-3-2034.4 Известно време вървяха мълчаливо, след което Исус попита, за какво така увлечено беседвахте, когато се приближих към вас. Чувайки въпроса му, братята спряха, гледайки го с тъгари. Удивление. Клеопа отговори, нима ти, намирайки се в Йерусалим, не знаеш какво е станало там тези дни. Тогава учителят попита, а какво е станало там? Клеопа отговори, ако не знаеш нищо, то ти си единственият в Йерусалим, до когото не са стигнали слуховете за Исус Назарянин, който беше велик пророк и на думи, и на дело в очите на Бога и целия народ. Първосвещениците и нашите управници го издадоха на римляните и поискаха те да го разпънат. Много от нас се надяваха, че именно той ще спаси Израил от ярема на езичниците. Но това не е всичко. Вече трети ден откакто е разпънат, а днес някои жени ни поразиха със своето изявление, че на разсъмване са посетили неговата гробница и са я намерили празна. Освен това тези жени твърдят, че са разговаряли с този човек, те уверяват, че той е възкръснал от мъртвите. И когато жените съобщиха за това на мъжете, двама от неговите апостоли изтичаха до гробницата и също я намериха. Празна. Но тук Яков прекъсна брат си, за да вмъкне, но те не са. Видели Исус. 1905-4-2035.1 Докато вървяха по пътя, Исус им каза, колко бавно постигате истината. Щом ми казвате, че сте обсъждали ученията и труда на този човек, позволете ми да ви просветя, защото аз добре познавам тези учения. Нима не помните, че този Исус винаги учеше, неговото царство не е от този свят, бидейки синове Божии, всички хора трябва да придобият свободата и независимостта в духовната радост, която дава братството, основано на любвеобилното служене в това ново царство на истината, небесната любов на Отеца. Нима не помните как този син човешки възвестяваше Божието спасение на всички хора, помощ на болните и страдащите и освобождение на тези, които са скувани от страха и поробени от злото. Нима не знаете, че този човек от Назарет каза на своите ученици, че трябва да отиде в Йерусалим, където ще бъде предаден в ръцете на враговете, които ще го убият и на третия ден ще възкръсне. Нима не ви беше казано всичко това?
И нима никога не сте чели в писанията за този ден на спасението за юдеи и езичници, където се казва, че чрез него ще бъдат благословени всички племена земни, че той ще чуе вопъла на нуждаещите се и ще спаси душите на бедните, които го търсят, че всички народи ще го назоват благословен, че такъв избавител ще бъде подобен на сянката на огромна скала в знойна земя. Че той ще нахрани стадото като истински пастир, вдигайки агънцата на ръце и ласкаво носейки ги в своите обятия. Че той ще отвори очите на духовно слепите и ще изведе пленниците на отчаянието на свобода и светлина, че всички пребиваващи в тъмнина ще видят великата светлина на вечното спасение. Че той ще укрепи безутешните, ще възвести свобода. На пленниците на греха и ще пусне на воля тези, които са поробени от страх и объркани от зло. Че той ще утеши скърбящите и ще им посвети радостта от спасението, снемайки от тях тъгата и унинието. Че той ще стане желан за всички народи и вечна радост за тези, които се стремят към праведност. Че този син на истината и праведността ще стане велик в своята изцеляваща светлина и спасителна сила, даже че той ще спаси своя народ от неговите грехове, че той наистина ще търси и спаси изгубените. Че той няма да унищожи слабите, но ще помага за спасението на всички, които жадуват за праведност. Че онези, които вярват в него, ще придобият вечен живот. Че той ще излее своя дух над цялата плът и че неговият дух на истината ще бъде във всеки вярващ, подобно на ручей, вливащ се във вечния живот. Нима не разбрахте. Колко велико беше Евангелието на царството, което ви възвести този човек? Нима не виждате какво спасение дойде при вас? 1905-5-2035,2 по това време те наближиха селото, където живееха тези братя. Откакто Исус започна да ги учи, продължавайки заедно с тях пътя, тези двама души не произнесоха нито дума. Скоро те се приближиха към своето скромно жилище, Исус се кънеше да ги напусне и да продължи своя път, но те го помолиха да влезе в дома и да отседне при тях. Те настояваха Исус да пренощува, тъй като настъпваше вечерта. Накрая Исус се съгласи и влизайки в дома, те почти веднага седнаха на масата. Братята дадоха на Исус хляб за благословение и когато той започна да разчупва хляба и да им го подава, очите им се отвориха и Клеопа позна в госта самия учител. Но когато каза, това е учителят, емурунтийният Исус изчезна от погледа им. 1905-6-2036,1 и тогава те си казаха един на друг, не е чудно, че нашите сърца горяха, когато той говореше с нас, крачейки заедно с нас. По пътя и помагайки ни да разберем ученията от писанията. 1905-7-2036,2 те не желаеха да губят време за хранене. Видяха емурунтийния учител и затова избягаха от дома и забързаха към Йерусалим, за да разкажат за благата вест, възкръсналия Спасител. 1905-8-2036,3 същата вечер, около 9 часа, точно преди явяването на Исус пред 10-те апостоли, двамата развълнувани братя се хвърлиха към апостолите, намиращи се в горната зала, и заявиха, че са видели Исус и са говорили с Него. И те разказаха за всичко, което чуха от Исус, и за това, как не са го познали, докато не е разчупил хляба. Книгата Орантия. Документ 190 части съдържание. Документ 192. Документ 191. Явяванията пред апостолите и другите лидери. 1901-01-2037,1 Денят на Възкресението, неделя, беше ужасен ден в живота на апостолите, десетима от тях прекараха голяма част от времето затворени в горната зала. Апостолите можеха да избягат от Йерусалим, но се боеха, че агентите на Синедриона ще ги арестуват, ако напуснат своето укритие. Тома се намираше в Витания, където преживяваше мъката си в самота. На него щеше да му е по-леко, ако беше останал с другите апостоли, освен това той щеше да успее да им помогне да насочат разговора си в по-полезно русло. 1901-02-2037,2 Целият ден Йоан лелеше мисълта за това, че Исус е възкръснал от мъртвите. Той си спомни не по-малко от 5 отделни случая, когато учителят твърдеше, че ще възкръсне отново, и минимум 3 случая, в които говореше за третия ден. Отношението на Йоан оказа голямо въздействие на неговия брат Яков, както и на Натанаил. Влиянието на Йоан щеше да е още по-силно, ако той не беше най-младият член на тази група. 1901-03-2037,3 Проблемите им в голяма степен се обясняваха с тяхната изолираност. Йоан Марк ги държеше в течение на нещата относно събитията в храма и съобщаваше за много носещи се из града слухове, но той не се сети да разпита различните вярващи, на които вече се беше явил Исус. Преди с това се занимаваха куриерите на Давид, но всичките бяха заети с изпълнението на своята последна задача като вестители на Възкресението, отправяйки се към тези групи вярващи, които се намираха далеч от Йерусалим.
За първи път през всичките тези години апостолите разбраха каква важна роля играеха куриерите на Давид в осигуряването на ежедневната информация за положението на делата в царството. 1.91.04.2037.4 Целият този ден Петър по свойствения си начин се колебаеше между вярата и съмненията относно възкресението на учителя. Пред неговите очи стоеше погребалната тъкан, лежаща в гробницата така, сякаш тялото на Исус току-що се е изпарило от нея. Но, разсъждаваше Петър, ако той е възкръснал и е способен да се яви. На жените защо не се явява на нас, своите апостоли? Петър се опечаляваше, мислейки, че вероятно неговото присъствие сред апостолите пречи на Исус да дойде при него, доколкото той се отрече от учителя тази нощ в градината на Ханан. А след това той се ободряваше с думите, които предадоха жените, върви, кажи на моите апостоли и на Петър. Но за да може това послание да поободри Петър, той трябваше да повярва, че жените наистина се видели и чули възкръсналия учител. Така Петър се колебаеше между вярата и съмненията целия ден, докато малко след 8 часа не рискува да излезе на двора. Петър реши да освободи апостолите от своето присъствие, за да може неговото отречение от учителя да не попречи на Исус да се яви при тях. 1.91.05.2037.5 Отначало Яков Заведеев смяташе, че те трябва всички заедно да отидат в гробницата. Той не се съмняваше, че им е необходимо да предприемат нещо за решаването на тази загадка. Но на Натанаил се отдаде да ги спре и не им даде да излязат от дома в отговор на призива на Яков. Той постигна това, напомняйки за предупреждението на Исус, в това време не излагайте своя живот на излишни опасности. Към обед Яков се беше успокоил и заедно с останалите се примири с тревожното очакване. Той говореше малко. Беше страшно разочарован, че Исус не се явява на тях и не знаеше за многото явявания на учителя на други групи и индивиди. 1.91.06.2038.1 В този ден Андрей много слушаше. Той беше крайно озадачен от възникналата ситуация и не по-малко от другите се измъчваше от съмнения, но в крайна сметка изпитваше определено чувство на свобода от предишните задължения на глава на своите събрати апостоли. Той беше действително благодарен на учителя за това, че го освободи от бремето на лидерството още преди за тях да настанат тези тежки времена. 1.91.07.2038.2 Повече отведнъж за тези дълги и изморителни часове от този трагичен ден единственото утешение за групата беше Натанаил с неговите философски забележки. Действително, в продължение на целия ден той оказваше най-голямо въздействие върху 10-те апостоли. Той нито веднъж не изказа своето мнение, дали вярва или не вярва във възкресението на учителя. Но в течение на деня все повече беше склонен да повярва, че Исус е изпълнил своето обещание да възкръсне от мъртвите. 1.91.08.2038.3 Симон Зилот беше твърде сломен, за да участва в дискусиите. По-голямата част от времето той лежа на кушетката в ъгъла на стаята, обърнал се към стената. За целия ден произнесе само няколко думи. Неговата представа за царството беше разрушена и той не смяташе, че възкресението на учителя може съществено да измени положението. Неговото разочарование беше крайно лично и до толкова остро, че беше невъзможно бързо да бъде изведен от това състояние даже с помощта на такъв поразителен факт като възкресението. 1.91.09.2038.4 Странно, че обикновено неразговорливият Филип говори много в течение на цялата втора половина от деня. Ако до обед основно мълчеше, то цялата втора половина на деня той задаваше въпроси на другите апостоли. Петър биваше само раздразван от тези въпроси на Филип, но останалите бяха снисходителни към неговите разпити. Повече от всичко Филип го интересуваше дали по тялото на Исус са останали физически следи от разпятието, разбира се, ако той действително е възкръснал. 1.91.01.2038.5 Матей беше силно смутен, той слушаше разговорите на своите събратя, но през по-голямата част от времето прехвърляше в ума си проблема за техните бъдещи доходи. Независимо от предполагаемото възкръсване на Исус Юда си беше отишъл, Давид безцеремонно му беше предал парите и те бяха останали без авторитетен лидер. Още преди Матей да успее сериозно да се замисли за техните доводи относно възкресението, той видя учителя със собствените си очи. 1.91.01.2038.6 Близнаците Алфееви почти не участваха в тези дълбокомислени разговори, заети със своите обичайни задължения. Един от тях изказа тяхното общо мнение, когато в отговор на въпроса на Филип каза, «Ние нищо не разбираме от възкръсване, но нашата майка казва, че е говорила с учителя и ние вярваме». 1.91.01.2038.7 Тома преживяваше един от характерните пристъпи на отчаяние и потиснатост. Част от деня той спа, а през останалото време бродеше по планините.
На него му се искаше да се върне към своите събрати апостоли, но стремежът към самота беше посилен. 1.9.1.0.1.3.2038.8 Учителят отложи своето първо емурантийно явяване пред апостолите по няколко причини. Първо, той искаше те да имат време, след като чуят за възкресението, добре да обмислят всичко, което им е говорил за своята смърт и възкресение, докато още беше заедно с тях в плът. Преди да застане пред всички апостоли, на учителя му се искаше Петър да преодолее свойствените му затруднения. Второ, той искаше Тома да бъде заедно с тях по време на първото му явяване. Рано сутринта тази неделя Йоан Марк намери Тома в дома на Симон във Витфагия, за което около 11 часа съобщи на апостолите. В течение на деня Тома беше готов по всяко време да се отправи назад, ако за него дойдеше Натанаил или които и да са двама от другите апостоли. Той действително искаше да се върне, но след като си беше отишъл така, както направи това предишната вечер, беше твърде горд, за да се върне така скоро по своя инициатива. На следващия ден беше потиснат до толкова, че беше необходима почти цяла седмица, преди да реши да се върне. Апостолите го очакваха, а той чакаше неговите братя да го намерят и помолят да се върне. Затова Тома оставаше откъснат от своите другари до вечерта на следващата събота, когато с настъпването на тъмнината Петър и Йоан тръгнаха за Витфагия и го върнаха назад. По тази причина те не отидоха в Галилея веднага след първото явяване на Исус, те не искаха да тръгнат без Тома. Едно явяването пред Петър. 1.9.1.1.2039.1 В неделя около 8:30 вечерта Исус се яви на Симон Петър в градината на Марк. Това беше неговото осмо емурантийно явяване. Откакто Петър се отрече от своя учител, той живееше под тежкото бреме на съмненията и чувството за вина. Цялата събота и неделя Петър се бореше със страха, защото се боеше, че вече не е апостол. Той беше потръпнал, узнавайки за участта на Юда, и мислеше, че също е предал своя учител. През целия този следобед той предполагаше, че може би неговото присъствие сред апостолите пречи на явяването на учителя, ако, разбира се, той действително е възкръснал от мъртвите. Именно на Петър, обхванат от такива мисли и емоции, се яви Исус, когато обесърченият апостол бродеше сред цветята и храстите. 1.9.1.2.2039.2 Когато Петър си спомни любящия поглед, с който учителят го дари, преминавайки покрай покрития вход на Ханан, и когато той се замисли за прекрасното послание, което му предадоха. Рано сутринта жените, върнали се от празната гробница, вървете и кажете на моите апостоли и на Петър, когато започна да размишлява. За тези признаци на милосърдие, неговата вяра започна да взема връх над съмненията, той се спря, сви им руци и гласно каза, аз вярвам, че той е възкръснал от мъртвите, ще отида при своите братя и ще им го кажа. И когато произнесе тези думи, пред него внезапно изникна фигурата на човек, заговорил го с познат глас, Петре, противникът имаше намерение да те отнеме, но аз не се отказах от теб. Знаех, че не от своето сърце ти се отрече от мен, затова ти простих, преди да ме помолиш за това. Но сега ти трябва да спреш да мислиш за себе си и за сегашните беди и да се приготвиш да носиш благата вест на Евангелието на тези, които се намират в тъма. На теб повече не ти е нужно да се безпокоиш за това, което можеш да получиш от царството, следва да помислиш какво можеш да дадеш на тези, които пребивават в ужасяваща духовна нищета. Приготви се, Симон, за сражението на новия ден, за битката с бездуховната тъма и пагубните съмнения на природния човешки разум. 1.9.1.1.3.2039.3 Почти 5 минути Петър и емурантийният Исус. Бродиха в градината, беседвайки за делата минали, настоящи и бъдещи. След това учителят изчезна от погледа, казвайки, прощавай, Петре, до нови срещи с теб и твоите братя. 1.9.1.4.2039.4 За миг Петър го обхвана съзнанието, че той току-що разговаря с възкръсналия учител и че може да не се съмнява в това, че остава посланик на царството. Току-що той чу как прославеният учител го призова да продължава да проповядва Евангелието. Със сърце, преизпълнено с всички тези чувства, Петър се хвърли в горната зала при своите другари апостоли и, задъхвайки се, възкликна «Аз». Видях учителя, той беше в градината. Говорих с него и той ми е простил. 1.9.1.5.2040.1 Изявлението на Петър за това, че е видял Исус, оказа огромно въздействие на другите апостоли. Те бяха вече готови да се откажат от своите съмнения, но Андрей стана и ги предупреди да не се доверяват твърде много на съобщението на своя брат. Андрей намекна, че в миналото Петър вече беше виждал неща, които не са съответствали на действителността. Макар че Андрей не каза направо, че има предвид нощното видение в Галилейското езеро, когато Петър твърдеше, че е видял учителя да върви към него по водата, неговите думи бяха достатъчни, за да разберат всички присъстващи, че той има предвид точно този случай.
Симон Петър беше крайно уязвен от намеците на брат си и оскърбено замлъкна. На близнаците им стана жал за Петър и те се приближиха към него, за да изразят своето съчувствие, както и за да кажат, че му вярват, и да повторят, че тяхната собствена майка също е видяла учителя. 2. Първото явяване пред апостолите. 1.91.2.1.2040.2 малко след 9 часа същата вечер, след заминаването на Клеопа и Яков, когато опасявайки се от арест, 10-те апостоли се намираха в горната зала, като всички врати бяха заключени поради страх от арест, и докато близнаците Алфееви утешаваха Петър, а Натанаил увещаваше Андрей, учителят внезапно изникна сред тях в еморонтиен вид с думите «Мир вам!» «Защо моите явявания такави?» «Плашат, сякаш виждате призрак!» «Нима не ви казвах, че първосвещениците и управниците ще ме екзекутират, че един от вас ще ме предаде и че на третия ден ще възкръсна!» Откъде са вашите съмнения и всички тези спорове за съобщенията на жените, Клеопа, на Яков и даже на Петър? Колко още ще се съмнявате в моите думи и ще се отказвате да вярвате на моите обещания? А сега, когато действително ме виждате, ще повярвате ли? Даже и сега един от вас отсъства. Когато отново се съберете всички заедно и когато всички вие ще знаете със сигурност, че Синът човешки е станал от гроба, вървете направо в Галилея. Вярвайте в Бога, вярвайте един в друг, така ще встъпите в новото служене за благото на Царството Небесно. Аз ще остана в Йерусалим, докато не станете готови да отидете в Галилея. Моя мир аз оставям на вас. 1.91.2.2.2040.3 произнасяйки тези думи, еморонтийният Исус веднага изчезна. И всичките паднаха ничком, славейки Бога и преклоняйки се. Пред своя изчезнал учител. Това беше деветото еморонтийно явяване на учителя. 3. В обществото на еморонтийните създания. 1.91.3.1.2040.4 следващият ден, понеделник, премина изцяло в обществото на еморонтийните създания, намиращи се в това време на Орантия. Заедно с различните категории смъртни от преходния период от 7-те обителски свята на Сатания на Орантия пристигнаха повече от 1 милион еморонтийни управляващи и помощници за участие в опита на еморонтийния преход на учителя. Еморонтийният Исус пребиваваше в обществото на тези забележителни разумни създания в течение на 40 дни. Исус учеше еморонтийните създания, а от техните управляващи той узна за преходния еморонтиен период в живота на смъртните, пребиваващи в обитаемите светове на Сатания и преминаващи през системните сфери на Еморонтия. 1.91.3.2.2041.1 Този понеделник около полунощ еморонтийният облик на учителя беше преобразуван за преход на следващото ниво на еморонтийно развитие. Когато Исус за пореден път се яви на своите земни деца, той представляваше еморонтийно същество от второ ниво. Успоредно с възхода на учителя в еморонтия на разумните същества на еморонтия и техните преобразуващи помощници ставаше технически все по-трудно да правят учителя видим за материалното зрение на смъртните. 1.91.3.3.2041.2 Исус премина на трето еморонтийно ниво в петък, 14 април, на четвърто ниво, в понеделник, 17 април, на пето ниво, в събота, 22 април, на 6-то ниво, в четвъртък, 27 април, на 7-мо ниво, във вторник, 2 май, на нивото на Йерусалимското гражданство, в неделя, 7 май, а в неделя, на 14 май, той беше прият от Всевишните на Едения. 1.91.3.4.2041.3 Така Михаил завърши своето емпирично служене във Вселената. Тъй като в рамките на своите предишни посвещения той вече беше опознал в цялата му пълнота живота на възходящите смъртни на времето и пространството от нивото на пребиваване в централния свят на съзвездието чак до служенето в централния свят на свръхвселената и включвайки това служене. Именно благодарение на този еморонтиен опит Синът Създател на Небадон действително изчерпи и достойно завърши своето седмо и последно вселенско посвещение. 4.10-то явяване във Филаделфия. 1.91.4.1.2041.4 Десетото еморонтийно явяване на Исус, достъпно за възприятието на смъртните, стана в 9 часа във вторник, 11 април, в Филаделфия, където той се яви на Авенир, Лазар и приблизително на 150 от техните съратници, сред които имаше под 50 от 70-те члена на корпуса на евангелистите. Това се случи веднага след откриването на специалното събрание в синагогата, което беше свикано от Авенир, за да обсъди разпъването на Исус и последното съобщение за неговото възкресение, доставено от куриерите на Давид. Доколкото един от членовете на тази група вярващи беше възкръсналият Лазар, на тях им беше лесно да повярват в съобщението за възкресението на Исус от мъртвите. 1.91.4.2.2041.5 В момента, когато Авенир и Лазар, стоейки заедно на катедрата, откриваха събранието в синагогата, всички присъстващи вярващи внезапно видяха облика на учителя.
Исус направи крачка напред от това място, където се появи между Авенир и Лазар, които не го забелязаха и приветствайки събралите си, каза: 1:9:1:4:3:2041:6 Мир вам! Всички вие знаете, че ние имаме един небесен баща и че има само едно евангелие на царството – благата. Вест за дара на вечния живот, който хората получават чрез вярата. Радвайки се на своята преданост към Евангелието, молете Отеца на истината вашите сърца да излъчват нова, още по-голяма любов към вашите братя. Трябва да заобичате всички хора така, както ви обичах аз, трябва да служите на всички хора така, както аз служех на вас. С изпълнена с разбиране отзивчивост и братска любов приемайте в своето общество всички братя, предани на възвестяването на благата вест, било то юдеи или язичници, гърци или римляни, перси или етиопци. Йоан възвести бъдещото царство, вие с цялата си мощ проповядвахте Евангелието, гърците вече учат благата вест, скоро аз ще изпратя духа на истината в душите на всички тези хора, моите братя, които толкова безкорисно посветиха своя живот на просвещаването на своите събратя, пребиваващи в духовната мнина. Вие сте деца на света, затова не отстъпвайте, не се забърквайте в недоразумения, които са следствие от свойствената на смъртните. Подозрителност и нетърпимост. Ако благодатта на вярата ви е възвисила до любовта към невярващите, нима не трябва да обичате също така и вашите вярващи събратя в това широко разпространено братство на вярата. Помнете, ако се обичате един другиго, всички ще знаят, че вие сте мои ученици. 1:9:1:4:4:2042:1 Затова вървете по целия свят, възвестявайки това евангелие за бащинството на Бога и братството между хората по всички страни и народи, и бъдете извечно мъдри, избирайки методите на разкриване на благата вест пред различните народи и племена. Даром получихте това евангелие на царството, даром възвестявайте благата вест пред всички народи. Не се бойте от съпротивата на злото. Защото аз винаги съм с вас, до края на вековете. И своя мир оставям на вас. 1:9:1:4:5:2042:2 След думите «Своя мир оставям на вас», той изчезна от погледа. С изключение на едно от явяванията в Галилея, когато едновременно го видяха повече от 500 вярващи, филаделфийската група включваше най-голям брой смъртни, видели го за един път. 1:9:1:4:6:2042:3 На следващия ден рано сутринта, когато апостолите все още се намираха в Йерусалим, чакайки кога Тома ще придобие душевен покой, тези вярващи тръгнаха на път от Филаделфия с веста, че Исус Назарянин е възкръснал от мъртвите. 1:9:1:4:7:2042:4 Целия следващ ден, сряда, Исус прекара в обществото на своите емурунтийни съратници, а през втората половина от деня той приемаше емурунтийни гости от обителските светове на всяка локална система от обитаемите сфери от цялото съзвездие Нурлатядек. И всичките се радваха да познаят своя Създател като представител на тяхната категория вселенски същества. 5. Второто явяване пред апостолите. 1:9:1:5:1:2042:5 Цялата тази неделя Тома прекара в самота, скитайки се по хълмовете в околностите на Елеонската планина. За това време той се видя само с тези, които се намираха в дома на Симон и с Йоан Марк. В събота, 15 април, около 10 часа двама апостоли го намериха и отведоха в тяхното убежище в дома на Марк. Целият следващ ден Тома слушаше разкази за различните явявания на учителя, но упорито отказваше да повярва. Той твърдеше, че те са се поддали на влиянието на възторженото състояние на Петър и са повярвали в това, че са видели учителя. Натанаил спореше с него, но нищо не постигна. Неразумното упорство на Тома в съчетание с неговия обичаен скептицизъм, както и неговото настроение, задълбочено от досадното бягство от останалите, създадоха ситуация на изолация, не до край разбрана даже от самия Тома. Той се отдели от своите другари, тръгна по своя път и сега, независимо от връщането към него, неосъзнато се опитваше да не споделя мнението им. Той не умееше бързо да отстъпва, не обичаше да се предава. Макар че това отношение беше неумишлено, на Тома действително се харесваше вниманието, което му отделяха. Той не осъзнаваше, че получава удовлетворение от опитите на всичките му другари да го убедят. Тъгуваше по тях цяла седмица и тяхното неотклонно внимание му доставяше голямо удоволствие. 1:9:1:5:2:2042:6 Малко след 6 часа след вечерята, по времето, когато Петър седеше от едната страна на масата, а Тома и Натанаил от другата, съмняващият се апостол каза: «Аз няма да повярвам, докато не видя учителя със собствените си очи и не докосна със собствените си пръсти следите от гвоздите». И ето, когато те вечеряха при плътно затворени и залустени врати, учителят внезапно се появи в своя емурунтиен облик от вътрешната страна на подковообразната маса и, стоейки направо пред Тома, произнесе:
191-5-3-2043,1 Мирвам. Цяла седмица очаквах възможност да ви се явя отново, когато всички се съберете, за да чуете отново моето поръчение, да отидете при хората с проповедта за Евангелието на Царството. И отново ви казвам, както Отецът ме изпрати в този свят, така и аз изпращам вас. Както аз разкрих Отеца, така и вие ще разкриете Божествената любов, не само с думи, но и със своя ежедневен живот. Изпращам ви в света, не за да обичате душите на хората, а по-скоро за да обичате хората. Трябва не само да възвестявате радостите небесни, но и да демонстрирате в своя ежедневен опит тези духовни реалности на божествения живот, доколкото чрез своята вяра вие вече придобихте Божия дар, вечния живот. Когато повярвате, когато небесната сила, духът на истината, се спусне върху вас, вие няма да скривате своята светлина тук, зад затворените врати, ще се запознаете с любовта и милосърдието Божие над цялото човечество. Сега, гонени от страх, вие не искате да. Забелязвате неприятните за вас факти, но когато бъдете кръстени от духа на истината, смело и радостно ще се устремите напред, насреща на новия опит, възвестяването на благата вест за вечния живот в Царството Божие. Можете да останете за малко тук, в Галилея, докато се възстановите от шока, с който е съпроводен преходът от фалшивата сигурност от спазването на традициите към новия ред, властта на фактите, истината и вярата във висшите реалности на живия опит. Вашата мисия в света е основана на факта, че аз преживях сред вас живот, разкриващ Бога, и на тази истина, че вие и всички останали хора сте Божии синове, и тази мисия ще се заключава в живота, който ще преживеете след хората, в настоящия и жив опит на любовта към хората и служенето на тях. Обичайте хората и им служете така, както аз обичах вас и ви служих. Нека вярата разкрие пред света вашата светлина, нека откровението на истината отвори очите, ослепени от традициите, нека вашето любвеобилно служене изкорени предразсъдъците, породени от невежеството. Така, сближавайки се със своите събратя по взаимно разбиране, състрадание и самоотвърженост, вие ще ги отведете до спасителното познание на любовта към Отеца. Юдеите превъзнасят добродетелта, гърците се прекланят пред красотата, индусите проповядват преданост, далечните аскети учат на почтение, на римляните им е нужна лоялност, аз изисквам от своите ученици живот, живот, преживян в любвеобилно служене на събратята си в плът. 191-5-4-2043,2 След това учителят погледна Тома в очите и каза, а ти, Тома, който казваше, че няма да повярваш, докато не ме видиш и не се докоснеш до следите от гвоздеите по ръцете ми, сега ме види и чу. Моите думи, и макар че не виждаш на моите ръце следи от гвоздеи. Доколкото аз възкръснах в облика, който всички вие ще придобиете, напускайки този свят, какво ще кажеш на своите братя? Ти ще признаеш истината, защото в своето сърце започна да вярваш, още когато така упорито отстояваше своето неверие. Твоите съмнения, Тома, предявяват правата си с най-голямо упорство, преди да рухнат. Тома, моля те, не бъди невярващ, вярвай, и аз знам, че ти ще вярваш с цялото си сърце. 191-5-5-2043,3 Като чу тези думи, Тома падна на колене пред емурантийния учител и възкликна, аз вярвам, Господи и учителю мой. Тогава Исус каза на Тома, ти повярва, Тома, доколкото. Действително ме видя и чу. Благословени са тези, които в бъдещите векове ще вярват, без да са ме видели с очи от плът и без да са ме чули със смъртните си уши. 191-5-6-2043,4 А след това обликът на учителя се премести начело на масата и Исус се обърна към всички апостоли, а сега вървете в Галилея, където скоро ще ви се явя. След това той изчезна от погледа им. 191-5-7-2044,1 Сега 11-те апостоли изцяло се убедиха, че Исус е възкръснал от мъртвите, и на следващата сутрин преди разсъмването тръгнаха за Галилея. 6. Явяването в Александрия. 191-6-1-2044,2 Докато 11-те апостоли, тръгнали за Галилея, бяха близо до завършване на своето пътешествие, вечерта във вторник, 18 април, около 8:30 Исус се яви на Родан и на приблизително 80 други вярващи в Александрия. Това беше 12-тото явяване на учителя в емурантиен облик. Исус стана пред тези гърци и юдеи в момента, когато куриерът на Давид завършваше своето съобщение за разпятието. Този куриер, петият поред щафетата на бързоходците, пристигна в Александрия с настъпването на вечерта и след като предаде своето съобщение на Родан, беше решено да свикат вярващите, за да могат те да чуят трагичната новина от първа ръка. Около 8 часа вечерта този куриер, Натан от Баосирис, се яви при Родан и подробно разказа за това, което беше узнал от предишния куриер. Своят ругателен разказ Натан завърши с думите, но изпратилият това известие Давид съобщава, че учителят, предсказвайки своята смърт, заявяваше, че ще възкръсне отново.
Натан още продължаваше да говори, когато учителят застана пред тях в целия си облик. И когато Натан седна, Иисус каза, 1:9:1:6:2:2044:3, мирвам. Това, което моят отец ме изпрати да утвърдя. В този свят не принадлежи нито на дадена раса, нито на отделен народ, нито на особена група учители или проповедници. Това евангелие на царството принадлежи на всички, юдеи и язичници, богати и бедни, свободни и поробени, мъже и жени, точно както и малки деца. И всички вие трябва да възвестявате това евангелие на любовта и истината посредством своя живот в плът. Обичайте се един друг с нова, удивителна любов, както ви обичах аз. Служете на човечеството с нова и невиждана самоотвърженост, както ви служих аз. И когато хората видят как ги обичате и колко пламенно им служите, те ще разберат, че сте станали вероисповедни братя в Царството Небесно и ще тръгнат след Духа на истината, когато ще виждат във вашия живот към придобиването на вечно спасение. 1:9:1:6:3:2044:4, както Отецът ме изпрати в този свят, така и аз ви изпращам сега. Всички вие сте призвани да носите благата вест на тези, които пребивават в тъмнина. Това е Евангелие на Царството. Принадлежи на всички, които вярват в Него, то не трябва да бъде поверявано само на грижите на свещениците. Скоро върху вас ще слезе Духът на истината, който ще ви доведе до всяка истина. Затова вървете в мир с проповедта на това Евангелие и ще видите, аз винаги ще бъда с вас до края на вековете. 1:9:1:6:4:2044:5, като каза това, учителят изчезна от погледа им. Цялата нощ тези хора прекараха заедно, обсъждайки своя опит като вярващи в царството и слушайки речите на Родан и неговите съратници. И всичките повярваха, че Исус е възкръснал от мъртвите. Представете си изненадата на изпратения от Давид и пристигнал на втория ден след това вестител на Възкресението, когато в отговор на неговото съобщение те казаха, да, знаем, защото го видяхме, той ни се яви вчера. Книгата Орантия. Документ 191, части съдържание, документ 193. Документ 192. Явяванията в Галилея. 1:9:2:1:2045:1 към времето, когато апостолите напуснаха Йерусалим и тръгнаха за Галилея, юдейските водачи в значителна степен се бяха успокоили. Доколкото явяванията на Исус ставаха само в кръга на вярващите в царството, а апостолите се криеха и не излизаха с публични проповеди, управниците на юдеите стигнаха до извода, че евангелското движение най-после е ефективно разгромено. Разбира се, тях ги безпокояха нарастващите слухове за възкръсването на Исус, но те разчитаха на подкупените стражи, които трябваше да опровергаят тези съобщения, повтаряйки своя разказ за шайка последователи на Исус, похитили неговото тяло. 1:9:2:2045:2 от това време нататък, докато вълната гонения не разсея апостолите, Петър оставаше общопризнат глава на апостолския корпус. Исус никога не го беше дарявал с подобна власт и неговите събрати апостоли никога официално не го бяха избирали на тази отговорна длъжност. Той зае този пост по естествен начин, запазвайки го с общо съгласие, както и по силата на това, че беше техен главен проповедник. Занапред основно занятие на апостолите станаха публичните проповеди. След завръщането им от Галилея техен касиер стана Ематия, избран вместо Юда. 1:9:2:3:2045:3 в течение на седмицата, преживяна в Йерусалим, Мария, майката на Исус, прекара много време в обществото на вярващите жени, които се установиха в дома на Йосиф Ариматейски. 1:9:2:4:2045:4 рано сутринта в понеделник, когато апостолите тръгнаха за Галилея, Йоан Марк тръгна след тях. Отначало той се държеше на разстояние, а когато Витания остана далеч назад, смело се присъедини към тях, уверен, че те няма да го изпратят обратно. 1:9:2:5:2045:5 неколкократно на път към Галилея апостолите се спираха, за да разкажат за възкресението на учителя, поради което пристигнаха във Витса и да едва късно вечерта в сряда. Към обед в четвъртък всички апостоли бяха на крак и готови да закусят. 1. Явяване край езерото. 1:9:2:1:2045:6 в петък, 21 април, около 6 часа сутринта, когато лодката с апостолите се приближи към пристана във Витсаида, се състоя 13-то явяване на Еморонтийния учител на 10-те апостоли, неговото първо явяване в Галилея. 1:9:2:2045:7 в четвъртък, след като цялата втора половина от деня и началото на вечерта апостолите бяха прекарали в дома на Зеведей в очакване на Исус, Симон Петър предложи да отидат на риболов и всички апостоли откликнаха на неговото предложение. Цялата нощ те хвърляха мрежите, но нищо не хванаха.
Този неуспех не ги разстрои, защото те имаха много неща, за които да си говорят, спомняйки си много интересни събития, едва неотдавна преживени от тях в Йерусалим. Но на разсъмване те решиха да се върнат във Вицаида. Когато доплаваха до брега, видяха, че до пристана край огъня стои човек. Отначало помислиха, че това е Йоан Марк, спуснал се от езерото, за да ги срещне с улова, но когато доплаваха поблизо до брега, разбраха, че са скрешили, мъжът беше твърде висок за Йоан. Нито един от тях не помисли, че стоящият на брега човек е учителят. Те не разбираха напълно защо Исус е поискал да се срещне с тях на местата на тяхното бивше общуване сред природата, далеч от гнетящата атмосфера на Йерусалим, с неговото трагично напомняне за страха, предателството и смъртта. Беше им казал, че ако отидат в Галилея, ще ги посрещне там, и той се кънеше да изпълни своето обещание. 1.9.2.1.3.2046.1. Когато хвърлиха котва и се кънеха да се прехвърлят в малка лодка, за да слязат на брега, стоящият на брега човек ги извика: рибари, хванахте ли нещо? И когато те отговориха не, той заговори отново: хвърляте мрежите от дясната страна на лодката и ще намерите риба. Макар да не знаеха, че техният съветник е Исус, те дружно хвърлиха мрежата, както им беше казано, и мрежата веднага се напълни с риба, и то така, че едва я извадиха. Виждайки препълнената мрежа, досетливият Йоан Зеведеев разбра, че с тях говори учителят. Когато тази мисъл му дойде на ум, той се наклони към Петър и прошепна: това е учителят. Петър винаги се отличаваше с бързина и импулсивност, затова щом Йоан прошепна тези думи, той скочи и се хвърли във водата, за да се добере по-скоро до учителя. Неговите братя го последваха и се добраха до брега в неголяма лодка, влачейки след себе си мрежа с риба. 1.9.2.4.2046.2. Към това време Йоан Марк вече стана и, виждайки как апостолите слизат от лодката с пълна мрежа, изтича на брега, за да ги срещне. Виждайки 11 човека вместо 10, той стигна до извода, че непознатият е възкръсналият Исус, и докато 10-те изумени апостоли стояха в мълчание, юношата се хвърли към учителя и, падайки на колене, каза: мой Господи и учителю. И след това, обръщайки се към Йоан Марк с обикновен глас, а не така, както в Йерусалим, когато той ги приветства с думите «Мир вам», Исус каза: е, Йоан, радвам се отново да те видя в безметежната Галилея, където можем добре да побеседваме. Остани, Йоан, и закуси заедно с нас. 1.9.2.5.2046.3. 10-те апостоли бяха толкова поразени и изумени от вида на Исус, разговарящ с юношата, че пропуснаха да извадят мрежата с риба на брега. Затова Исус каза: донесете своя улов и пригответе няколко риби за закуска. Огънят ни вече е готов и има много хляб. 1.9.2.6.2046.4. Докато Йоан Марк отдаваше дължимото на учителя, видът на тлещите на брега въглени за миг порази Петър. Пред неговия мислен взор възникна полунощният огън, въглените, горящи в двора на Анна, където той, Петър, се отрече от учителя. Но той се отърси от това и, прекланяйки колене край нозете на учителя, възкликна: Господи мой и учителю! 1.9.2.7.2046.5. След това Петър се присъедини към своите другари, които влачеха на брега мрежата. Изваждайки своя улов, апостолите преброиха 153 големи риби. Даденият случай беше погрешно наречен поредният чудодеен улов. В този епизод нямаше никакво вълшебство. Учителят само се възползва от своето априорно знание. Знаейки, че рибата се намира на това място, той каза на апостолите да хвърлят мрежата там. 1.9.2.8.2047.1. Иисус се обърна към тях с думите: а сега да седнем заедно и да закусим. Нека близнаците също седнат, докато аз побеседвам с вас, а Йоан Марк да приготви рибата. Йоан Марк донесе 7 големи риби, които учителят положи на огъня, и когато те бяха готови, юношата ги подаде на 10-те апостоли. След това Исус разчупи хляба и го подаде на Йоан, който на свой ред го сервира на гладните апостоли. Когато всички получиха храна, Исус помоли Йоан Марк да седне и сам подаде на юношата риба и хляб. Докато те ядяха, Исус беседваше с тях, спомняйки си много от това, което им се наложи да преживеят в Галилея и край това езеро. 1.9.2.9.2047.2. Това беше третото явяване на Исус пред апостолите като група. Когато Исус за пръв път се обърна към тях, питайки за улова, те не се досетиха, че това беше той, защото рибарите от Галилейското езеро са привикнали на брега да ги чакат търговци от Тарихея, желаещи да купят прясна риба за сушилните предприятия. 1.9.2.1.0.2047.3. Повече от час Исус беседва с 10-те апостоли и Йоан Марк, след което започна да взема със себе си по двама апостоли и да се разхожда с тях покрай брега, но това вече не бяха тези двойки, които той някога изпращаше да проповядват Евангелието.
13-те апостоли излязоха заедно от Йерусалим, но са. Приближаването към Галилея Симон Зилот ставаше все по-потиснат и когато се приближиха до Вицаида, той напусна своите братя и се върна вкъщи. 1:92:1:1:2047.4 преди да се раздели с тях тази сутрин, Иисус помоли двама от тях доброволно да отидат при Симон Зилот и същия ден да го доведат обратно. И това беше направено от Петър и Андрей. Две беседи с апостолите по двама. 1:92:1:2047.5 Когато всички свършиха да закусват и седяха край огъня, Иисус помоли Петър и Йоан да се разходят заедно с него покрай брега. По пътя той попита Йоан: Йоане, ти обичаш ли ме? И когато Йоан отговори: Да, учителю, с цялото си сърце, Иисус каза: Тогава, Йоане, остави своята нетърпимост и се научи да обичаш хората така, както аз ви обичах. Посвети своя живот на доказателството на това, че любовта е най-голямата ценност в света. Именно любовта на Бога подбужда хората да търсят спасение. Любовта предшества всякаква духовна добродетел, тя е основата на всичко, което е истинско и прекрасно. 1:92:2:2047.6 След това Исус се обърна към Петър и каза: Петре, ти обичаш ли ме? Петър отговори: Господи, ти знаеш, че те обичам с цялото си сърце. Тогава Исус каза: Ако ме обичаш, Петре, паси моите овце. Не забрави да пазиш тези, които са слаби, бедни и млади. Проповядвай Евангелието без страх и предпочитания, винаги помни, че Бог не отдава значение на личности. Служи на своите събратя така. Както ви служих аз, прощавай на другите смъртни така, както аз ви прощавах. Нека опитът те научи на ценността на съзърцението и силата на размишленията. 1:92:2:3:2047.7 След като повървяха още, учителят се обърна към Петър и попита: Петре, ти наистина ли ме обичаш? Симон отговори: Да, Господи, знаеш, че те обичам. И отново Исус каза: Грижи се добре за моите овце. Бъди добър и истински пастир за своето паство. Не предавай тяхното доверие в теб. Нека врагът не те завари неподготвен. Бъди винаги нащрек, бди и се моли. 1:92:2:4:2047.8 Правейки още няколко крачки напред, Исус се обърна към Петър и за трети път попита: Петре, ти истински ли ме обичаш? И Петър малко се натъжи, защото му се стори, че учителят не му се доверява, и прочувствено каза: Господи, ти всичко знаеш и за това знаеш, че действително и истински те обичам. Тогава Исус каза: Паси моите овце. Не изоставяй паството. Давай пример и вдъхновявай всички останали пастири. Обичай паството, както ви обичах аз, и се посвети на благополучието му, както аз посветих своя живот на вашето благополучие. И ме следвай до самия край. 1:92:2:5:2048.1 Петър възприе тези думи буквално, в този смисъл, че той трябва да продължи да го следва. И обръщайки се към Исус, той показа Йоан и попита: Ако аз и по-нататък те следвам, то какво ще прави този човек? Виждайки, че Петър го е разбрал неправилно, Исус каза: Петре, не се тревожи за това, какво ще правят твоите братя. Какво те интересува, ако аз пожелая Йоан да остане тук, след като вас няма да ви има, и даже докато се върна? Мисли само за това, самият ти да ме следваш. 1:92:2:6:2048.2 Тази забележка на Исус се разпространи сред събратята и беше разбрана в смисъл, че Йоан няма да умре, докато учителят не се върне, за което мнозина мислеха и на което се надяваха, за установяването на царството в могъщество и слава. Именно това тълкуване на думите на Исус изигра голяма роля в това, че Симон Зилот се завърна към служенето и остана един от апостолите. 1:92:2:7:2048.3 Когато се върнаха при останалите апостоли, Исус отиде на разходка с Андрей и Яков. Изминавайки немного, той попита Андрей: Андрей, ти доверяваш ли ми се? Чувайки такъв въпрос, бившият глава на апостолите спря и отговори: Да, учителю, разбира се, че ти се доверявам и ти знаеш това. Тогава Исус каза: Андрей, ако ти ми се доверяваш, доверявай се повече на своите събратя, в това число и на Петър. Някога аз ти поверих ръководството на твоите братя. Сега, когато ви напусна, за да се върна при своя отец, ти трябва да се доверяваш на другите. Когато жестоките преследвания започнат да разпръсват твоите събратя по целия свят, бъди внимателен и мъдър съветник на моя брат в плът Яков, на него лежи тежко бреме, с което той няма да може да се справи поради недостиг на опит. И след това продължавай да се доверяваш на хората, защото аз няма да те подведа. Когато завършиш своя път на земята, ти ще дойдеш при мен. 1:92:2:8:2048.4 След това Исус се обърна към Яков и го попита: Яков, ти доверяваш ли ми се?
Яков, разбира се, отговори, да, учителю, доверявам ти се от цялото си сърце. Тогава Исус каза, Яков, ако ми се доверяваш повече, ти ще станеш по-търпим към своите братя. Ако ми се доверяваш, това ще помогне да бъдеш добър към братството на вярващите. Научи се да оценяваш последствията от своите думи. Постъпки. Помни, каквото посееш, това ще поженеш. Моли се за духовен покой и възпитавай търпение. Тази благодат, заедно с живата вяра, ще те поддържа, когато настане часът да изпиеш жертвената чаша. Но никога не се обесърчавай, когато завършиш своя път на земята, ти също ще дойдеш при мен. 1.9.2.9.2048.5 След това Исус беседва с Тома и Натанаил. Той каза на Тома, Тома, ти служиш ли ми? Тома отговори, да, Господи, служа ти днес и ще ти служа винаги. Тогава Исус каза, ако искаш да ми служиш, служи на моите братя в плът така, както аз служих на теб. Неуморно прави добро, оставайки един от тези, на които е било предназначено от Бога да носят това служене на любовта. Когато завършиш своето служене с мен на земята, ти ще служиш с мен в слава. Тома, ти трябва да спреш да се съмняваш, трябва да растеш във вярата и знаенето на истината. Вярвай в Бога като дете, но престани да се държиш по-детски. Бъди мъжествен, бъди силен във вярата и могъщ в Царството Божие. 1.9.2.2.0.2049.1 След това учителят попита Натанаил, Натанаил, ти служиш ли ми? И апостолът отговори, да, учителю, от цялото си сърце. Тогава Исус каза, ако ми служиш от цялото си сърце, бъди неуморим в своето служене за благото на моите земни братя. Нека. Твоите съвети бъдат изпълнени с дружелюбие, а твоята философия с любов. Служи на своите събратя така, както аз служих на теб. Бъди предан на хората и ги пази така, както аз пазех вас. Бъди по-малко критичен, не очаквай много от някои хора и твоето разочарование няма да бъде така силно. И когато земният труд бъде завършен, ти ще служиш заедно с мен на небето. 1.9.2.2.1.2049.2 След това учителят беседва с Матей и Филип. На Филип той каза, Филипе, ще ми се подчиниш ли? Филип отвърна, да, Господи, ще ти се подчинявам, даже ако това ми струва живота. Тогава Исус каза, ако си готов да ми се подчиняваш, отиди в земите на езичниците и възвестявай Евангелието. Пророците ни казваха, че да се подчиняваш е по-добре, отколкото да принасеш жертва. Чрез своята вяра ти стана познал Бога Син на Царството. Следва да се подчиняваш само на един закон, на повелята да вървиш в мир с проповедта на Евангелието на Царството. Престани да се боиш от хората, не се страхувай да проповядваш вечен живот пред своите събратя, които водят безцелен живот в тъмнина и копнеят за светлината на истината. Ти, Филипе, повече няма да се занимаваш с пари и стоки. Сега си свободен да възвестяваш благата вест, както и твоите братя. И аз ще вървя пред теб и ще остана с теб до самия край. 1.9.2.1.2.2049.3 А след това, обръщайки се към Матей, учителят попита. Матей, готов ли си с цялото си сърце да ми се подчиняваш? Матей. Отвърна, да, Господи, аз съм изцяло предан на изпълнението на твоята воля. Тогава учителят каза, Матей, ако си готов да ми се подчиняваш, върви при всички народи с проповедта на Евангелието на Царството. Ти повече няма да снабдяваш своите братя с материални неща, занапред също ще възвестяваш Евангелието на духовното спасение. От днес посвети себе си на изпълнението на едно поръчение, проповедта на Евангелието на Царството на Отеца. Така, както аз изпълнявах волята на Отеца на земята, така и ти ще изпълниш божественото поръчение. Помни, както юдеите, така и езичниците са твои братя. От никого не се бой, възвестявайки спасителната истина за Евангелието на Царството Небесно. И където отида аз, там скоро ще попаднеш и ти. 1.9.2.1.3.2049.4 След това Исус отиде на разходка с близнаците Алфееви, Яков и Юда, и обръщайки се към двама им, попита, Яков и Юда, вярвате ли ми? И когато и двамата отвърнаха, да, учителю, вярваме, той каза, скоро аз ще ви напусна. Вие виждате, че вече ви напуснах в плът. Само за кратко време ще се задържа тук в този облик, преди да отида при Отеца. Вие вярвате в мен, вие сте и винаги ще си останете моите апостоли. Продължавайте да вярвате и да помните вашата връзка с мен, когато мен няма да ме има, след като вие може би ще се върнете към този труд, с който се занимавахте преди да започнете да живеете с мен. Не позволявайте на някаква външна промяна в труда ви да повлияе на вашата преданост. До края на своите земни деца вярвайте в Бога. Никога не забравяйте, че когато човек е син Божий във вярата, всеки честен труд в този свят е свещен, с каквото и да се занимава синът Божий. Затова от сега нататък. Изпълнявайте своя труд така, както ако го изпълнявахте за Бога. И
Когато изминете своя земен път, аз ще ви покажа други, още по-прекрасни светове, където също ще се трудите за мен. И във всеки труд, в този свят и в другите, аз ще се трудя с вас и моят дух ще пребивава във вас. 1.9.2.2.1.4.2049.5 беше около 10 часа, когато Исус се върна след разходката с близнаците Алфееви и, напускайки апостолите, той каза: «С Богом, утре по обед ще се срещнем с вас в планината, където бяхте посветени за апостоли». Като каза това, той изчезна от погледа им. 3. На планината на посвещението. 1.9.2.3.1.2050.1, както и беше уговорено, в събота на обед, 22 април, когато 11-те апостоли се събраха на планината близо до Капернаум, Иисус се появи сред тях. Тази среща стана на същата тази планина, където Учителят ги отдели като свои апостоли и посланици на Царството на Отеца на Земята. И това стана 14-та емурантийна поява на Учителя. 1.9.2.3.2.2050.2, като коленичиха в кръг около Учителя, 11-те апостоли отново изслушаха неговите указания и видяха как той повтори процедурата на посвещаването в сън, такава, както в онзи ден, когато той за пръв път ги отдели за изпълнението на особения труд за благото на царството. И всичко това напомняше на апостолите за тяхното първо посвещаване за служене на Отеца, с изключение на молитвите на Учителя, емурантийния Исус, никога порано те не бяха слушали молитви, изпълнени с такова величие и сила. Техният учител говореше с управителите на вселените като властелин на когото беше предадено цялото му гъщество и цялата власт над неговата собствена вселена. И тези 11 човека никога не забравиха този опит, потвърждението на своята апостолска преданост на емурантийния Исус. Учителят прекара на планината точно един час заедно със своите апостоли и, топло прощавайки се с тях, изчезна. 1.9.2.3.3.2050.3, след това никой не видя Исус цяла седмица. Апостолите не знаеха какво да правят, доколкото не знаеха дали Учителят ще отиде при Отеца. В това състояние на неувереност те останаха във Вицаида. Не отидоха на риболов, бълейки се, че той може да ги посети и те няма да го видят. Цялата тази седмица Исус се посвети на емурантийните създания на земята, а също така и на емурантийния преход, ставащ в този свят. 4. Събранието край езерото. 1.9.2.4.1.2050.4. Мълвата за появата на Исус се разпространи по цяла Галилея и всеки ден в дома на Заведей идваха все повече вярващи, за да разпитат за възкресението на Учителя и да узнаят какво стои зад слуховете за неговите явявания. В началото на седмицата Петър оповести на вярващите, че следващата събота около 3 часа след обед на брега ще се състои общо събрание. 1.9.2.4.2.2050.5, съответно на това в събота, 29 април, в 3 часа през деня повече от 500 вярващи от околностите на Капернаум се събраха във Вицаида, за да чуят първата публична проповед на Петър след възкресяването на Исус. Апостолът беше в най-добрата си форма и след като завърши своето проникновено обращение, малцина от присъстващите се съмняваха в това, че Учителят е възкръснал от мъртвите. 1.9.2.4.3.2050.6, Петър завърши своята проповед с думите: «Ние твърдим, че Исус Назарянин не е умрял, ние заявяваме, че Той е възкръснал от гробницата, ние възвестяваме, че сме го видели и сме говорили с Него». Още щом той завърши своето утвърждаване на вярата, редом с Него, пред очите на всички тези хора, се появи Учителят в емурантийна форма, като се обърна към тях с познатите думи: «Мир вам, моя свят оставям на вас». Явявайки се пред тях и произнасяйки тези думи, той изчезна. Това стана 15-тото емурантийно явяване на възкръсналия Исус. 1.9.2.4.4.2051.1, предвид някои неща, казани от Учителя по време на срещата с 11-те апостоли на планината на ръкополагането, от тях се създаде впечатлението, че Учителят скоро ще застане пред групата галилейски вярващи и че след това те следва да се върнат в Йерусалим. Съответно на това рано сутринта на следващия ден, 30 април, 11-те апостоли тръгнаха от Вицаида за Йерусалим. Вървейки по долината на Йордан, те много учеха и проповядваха и затова пристигнаха в дома на Марк в Йерусалим едва късно вечерта в сряда, 3 май. 1.9.2.4.5.2051.2 за Йоан Марк връщането в дома беше свързано с прискърбно събитие, няколко часа по-рано неговият баща, Илия Марк, скоро постижно умря от кръвоизлив в мозъка. Макар че мисълта за несъмнеността на възкресението от мъртвите в голяма степен утеши апостолите в тяхната мъка, те истински скърбяха заради загубата на своя добър другар, който оставаше техен верен последовател даже във времената на велики беди и разочарования. Йоан Марк с всички сили си опитваше да утеши майка си и от нейно име предложи на апостолите и по-нататък да се разполагат в техния дом.
и чак до деня 50-ница горната стая остана пристанище за 11-те апостоли. 1.9.2.4.6.2051.3 апостолите преднамерено влязоха в Йерусалим едва с настъпването на тъмнината, за да не ги забележат юдейските власти. Не се появиха те и на погребението на Йоан Марк. Целият следващ ден те прекараха в тишина и покой в горната стая, където станаха толкова много събития. 1.9.2.4.7.2051.4 В четвъртък вечерта апостолите се събраха в същата горна стая и всеки от тях, с изключение на Тома, Симон Зилот и близнаците Алфееви, тържествено се закле да тръгне на път с публични проповеди на новото Евангелие на Възкръсналия Господ. Вече бяха направени първите крачки към превръщането на Евангелието на Царството, Богосиновството и Човешкото братство във възвестяване на Възкресението на Исус. Натанаил възразяваше против такова смесване на акцентите в техните публични проповеди, но той не можеше да устои пред красноречието на Петър, както не можеше и да преодолее ентусиазма на учениците, особено на вярващите жени. 1.9.2.4.8.2051.5 Така, под енергичното ръководство на Петър, още. Преди учителят да се възнесе при Отеца, тези благонамерени ученици започнаха едва уловиния процес на постепенно и неотклонно превръщане на религията на Исус в нова и видоизменена форма на религия за Исус. Книгата Орантия. Документ 192 части съдържание. Документ 194. Документ 193. Последните явявания и Възнесението. 1.9.3.0.1.2052.1 16-тото емурантийно явяване на Исус стана около 9 часа вечерта в петък, 5 май, при Никодим, в двора на неговия дом. Тази вечер йерусалимските вярващи предприеха първия след възкресението опит да се съберат заедно. Тук присъстваха 11-те апостоли, женският корпус заедно със своите помощници и около 50 други най-близки ученици на Исус, включително няколко гърци. В течение на половин час тези вярващи водеха непринудена беседа, когато внезапно учителят се появи в изцяло зрим емурантиен облик и веднага пристъпи към наставления. Иисус каза: 1.9.3.0.2.2052.2 Мир вам! Това е най-представителната група вярващи, апостоли и ученици, мъже и жени, пред която аз заставам от времето на моето освобождаване от плът. Обръщам вниманието ви на това, което предварително ви казвах, моето пребиваване сред вас. Трябва да свърши. Аз ви казвах, че скоро трябва да се върна при Отеца. И след това откровено ви заявявах, че първосвещениците и управниците на юдеите ще ме предадат на екзекуция и че аз ще стана от гроба. Защо в такъв случай така се объркахте, когато това стана? И защо бяхте така удивени, когато възкръснах на третия ден? Вие не ми повярвахте, тъй като се слушахте моите думи, без да вниквате в смисъла им. 1.9.3.0.3.2052.3 А сега трябва да ме изслушате, за да не повтаряте. Същата грешка, която се заключава във възприемане на моето учение само с ума, не постигайки неговото значение със сърцето. От началото на моето пребиваване като един от вас аз ви учех, че моята цел е разкриването на небесния баща пред неговите земни деца. Преживях посвещение, разкриващо Бога, за да можете да изпитате живот, преживян от познаването на Бога. Аз разкрих Бога като ваш небесен баща, разкрих вас като неговите земни синове. Любовта на Бога към вас, неговите земни синове, е факт. Чрез вярата в моите думи този факт се превръща във вашите сърца във вечна и жива истина. Когато чрез жива вяра придобивате божествено богосъзнание, вие се раждате в духа като деца на светлината и живота, вечен живот, в който ще извършите възход във вселената на вселените и ще овладеете опита по придобиването на Бога баща в рая. 1.9.3.0.4.2052.4 Аз ви призовавам винаги да помните, че вашата мисия сред хората се състои във възвестяване Евангелието на Царството. Реалностите на бългобащинството и истината на богосиновството. Възвестявайте цялата истина за благата вест, а не само част от спасителното Евангелие. Възкресението не измени вашата проповед. Придобитото чрез вяра богосиновство остава спасителна истина на Евангелието на Царството. Вие трябва да вървите с мир с проповедта на любовта към Бога и служенето на човека. И преди всичко светът трябва да знае следното: хората са Божии синове и чрез своята вяра те действително са способни да осъзнаят и изпитат в ежедневния си опит тази възвисяваща истина. Моето посвещение трябва да помогне на всички хора да узнаят, че те са Божии деца, но такова знание ще бъде недостатъчно, ако не успеят лично, чрез своята вяра, да постигнат спасителната истина за това, че са живи духовни синове на вечния баща. Евангелието на Царството говори за любовта към Отеца и за служенето на неговите деца на земята. 1.9.3.0.5.2053.1 Всички вие, присъстващи тук, знаете, че аз съм станал от мъртвите, но в това няма нищо удивително.
В моята власт е да отдавам живота и да го взема отново. Отецът дава такава власт на своите райски синове. По-скоро вашите сърца трябва да се вълнуват. От известието, че след като напуснах новата гробница на Йосиф, мъртвите от цялата епоха стъпиха на пътя на вечния възход. Преживях своя живот в плът, за да ви покажа, че вие, чрез изпълненото с любов служене, можете да разкриете Бога пред своите събратя така, както аз разкривах Бога в любовта и служенето на вас. Живях сред вас като си на човешки, за да можете вие, както и останалите хора, да можете да узнаете, че всички вие действително сте синове Божии. Вървете сега по всички краища на света, проповядвайки на всички хора това Евангелие на Царството. Обичайте всички хора, както ви обичах аз, служете на своите събратя, както аз ви служих. Даром получихте, даром давайте. Останете тук в Йерусалим само за времето на моето възкачване при Отеца и докато не ви изпратя Духа на истината. Той ще ви доведе до нова истина и аз ще тръгна заедно с вас по целия свят. Аз съм винаги с вас и своя свят оставям на вас. 1.9.3.06.2053.2 Казвайки това, учителят изчезна от погледа. Едва преди разсъмване тези вярващи се разотидоха по домовете си, цялата нощ те прекараха заедно, горещо обсъждайки наставленията на учителя и размишлявайки над всичко, което стана с него. Йоан Зеведеев и другите апостоли споделиха с него своя опит по общуването с емурунтийния учител в Галилея и разказаха как им се е явявал три пъти. Едно – явяването в Сихар. 1.9.3.1.1.2053.3 Около 4 часа в събота, 13 май, учителят се яви на Налда и на приблизително 75 самарени край кладенеца на Яков в Сихар. Вярващите често се срещаха тук, редом с това място, където Исус говореше с Налда за водата на живота. В този ден, щом обсъдиха известията за възкресението, Исус внезапно им се яви и им каза. 1.9.3.1.2.2053.4 Мир вам! Вие се радвате, узнавайки за моето възкресение и живот, но това нищо няма да ви даде, ако отначало не се родите във вечния дух и с това чрез своята вяра не придобиете дара на вечния живот. Ако сте вероизповедни синове на моя баща, вие никога няма да умрете, никога няма да загинете. Евангелието на Царството ви. Научи, че всички хора са синове Божии. И тази блага вест е за любовта на небесния баща не на планината Гаризим и не в Йерусалим, а там, където вие се намирате, в духа и в истината. Именно вашата вяра спасява душите ви. Спасението е дар на Бога за всеки, който вярва, че е Негов син. Но не се заблуждавайте, макар че спасението е безвъзмезден дар от Бога, който се посвещава на всички, които приемат вярата в Него. След спасението трябва да следва опитът от принасенето на духовните плодове в този живот, преживяван в плът. Приемането на учението за бългобащинството предполага, че вие така безусловно приемате свързаната с Него истина за братството между хората. А ако човекът е ваш брат, то това вече не е просто ближен, когато отецът иска да обичаш като самия себе си. Вие не просто ще обичате своя брат като член на своето семейство, но и ще му служите, доколкото, бидейки мои братя, изпитахте на себе си моята любов и моето служене. А за това вървете по целия свят, разказвайки за тази блага вест на всички създания от всички раси, племена и народи. Моят дух ще върви пред вас и аз винаги ще бъда с вас. 1.9.3.1.3.2054.1 Явяването на учителя крайно порази самарените и те побързаха да отидат в съседните градове и села, навсякъде разказвайки, че са видели Исус и че Той е говорил с тях. Това беше 70-то емурунтийно явяване на учителя. 2. Явяването в Финикия. 1.9.3.2.1.2054.2 18-то явяване на учителя стана в Тир във вторник, 16 май, около 9 часа вечерта. Този път той също така се яви към края на събранието на вярващите, когато те вече се кънеха да се разотидат с думите. 1.9.3.2.2.2054.3 Мир вам! Вие се радвате, че Синът човешки е възкръснал от мъртвите, защото благодарение на това знаете, че вие и вашите братя също ще преживявате смъртта в плът. Но условие за такова спасение е раждането в духа, духа на търсене на истината и намиране на Бога. Хлябът и водата на живота се дават на тези, които са гладни за истината и жадуват за праведност за Бога. Фактът на възкръсването от мъртвите не е Евангелие на Царството. Всички тези велики истини и вселенски факти имат отношение към Евангелието, доколкото те са част от резултатите, които проистичат от вярата в благата вест и влизат в последващия опит на всеки, който чрез вярата, на дело и наистина става безсмъртен син на вечния Бог. Моят баща ме изпрати в този свят да възвестявам на всички хора спасението на богосиновството. И, ето, аз ви изпращам в света с проповедта на това спасение на богосиновството. Спасението е безвъзмезден дар от Бога.
но родените в духа започват веднага да носят плодовете на Божествения дух в изпълненото с любов служене на своите събратя. В живота на родените в духа и позналите Бога смъртни се появяват следните плодове: любва, обилно служене, безкорисна привързаност, мъжествена преданост, неподправена честност, просветена искреност, неугасваща надежда, пълно доверие, милосърдна опека, неизменна добродетел, великодушна търпимост и траен мир. Ако тези, които заявяват за своята вяра, не принасят в живота си тези плодове на Божествения дух, те са мъртви, духът на истината не е в тях, те представляват безполезните филизи на живата лоза и скоро ще бъдат откъснати. Моят отец изисква от своите вероисповедни деца да носят обилни духовни плодове. Затова, ако оставате безплодни, той ще изкопае вашите корени и ще отсече вашите безплодни филизи. Вие трябва да носите все повече плодове на духа според своя небесен възход в Царството Божие. Можете да встъпите в Царството като дете, но Отецът изисква чрез благодат да достигнете пълна духовна зрелост. И когато тръгнете по света, за да разкажете на всички народи за това Евангелие, аз ще вървя пред вас и моят дух на истината ще пребивава във вашите сърца. Своя мир аз оставям на вас. 1.9.3.2.3.2054.4 и след това учителят изчезна от погледа им. На следващия ден от Тир тръгнаха на път онези, които донесоха това известие в Сидон, а също така и в Антиохия и Дамаск. Исус се срещаше с тези вярващи при живота си в плът и те веднага го познаха, още щом започна да ги учи. Макар че на неговите събратия им беше трудно да познаят Исус в зримата емурантийна форма, те веднага разбираха кой е пред тях, когато той заговаряше с тях. 3. Последното явяване в Йерусалим. 1.9.3.3.1.2055.1. Рано сутринта в четвъртък, 18 май, Иисус за последен път се яви на земята в емурантиен облик. В момента, когато 11-те апостоли се кънеха да пристъпят към закуската в горната стая в дома на Мария Марк, Иисус им се яви и им каза. 1.9.3.3.2.2055.2. Мир вам. Аз ви помолих да останете тук, в Йерусалим, докато не се възнеса към Отеца и не ви изпратя Духа на истината, който скоро ще бъде излет над цялата плът и ще ви дари с сила свише. Симон Зилот прекъсна Исус и попита, и тогава, Учителю, ти ще възстановиш царството и ние ще видим как славата Божия ще се прояви на земята. И слушвайки въпроса на Симон Зилот, Исус отговори, Симон, ти все още се вкупчваш в своите стари представи за юдейския месия и материалното царство. Но след като над вас слезе духът, вие ще придобиете духовна сила и скоро ще тръгнете по целия свят с проповедта на това Евангелие за царството. Както Отецът ме изпрати в този свят, така аз изпращам вас. И желая вие да се обичате един друг и да се доверявате един на друг. Юда повече не е с вас, тъй като неговата любов истина, а също и за това, защото той престана да ви се доверява, на вас, неговите верни събратя. Нима не сте чели в Писанието, не е хубаво човекът да бъде сам. Никой не живее сам по себе си. А също така и това място, където е казано, който иска да има приятели, той самият трябва да е дружелюбен. И нима не ви изпратих да учите по двама, за да не се чувствате самотни и да не си навлечете злото и страданията, които носи изолацията. Вие също добре знаете, че когато живях в плът, аз не си позволявах дълго да оставам сам. От самото начало на нашето общуване двама или трима от вас винаги бяха покрай мен или близо до мен, даже ако общувах с Отеца. Затова доверявайте се един на друг и разчитайте един на друг. И това е толкова повече необходимо за това, защото днес се каня да ви оставя сами в света. Времето дойде, скоро аз ще отида при Отеца. 1.9.3.3.3.2055.3. Казвайки това, Исус със знак повели на апостолите да го следват и ги поведе на Елеонската планина, където се прости с тях, преди да напусне Орантия. В тържествено мълчание те вървяха към Елеон. Никой не пророни нито дума от момента, когато те напуснаха горната зала и докато не спряха в Елеонската планина. 4. Причини за падението на Юда. 1.9.3.4.1.2055.4. В първата част на прощалното обращение към апостолите учителят говореше за загубата на Юда и посочи примера с трагичната съдба на техния вероломен събрат като сериозно предупреждение за опасностите от социална изолация и разединяване. За вярващите от тази и бъдещата епоха може да се окаже полезно да разгледат причините за падението на Юда в светлината на забележките на учителя с оглед натрупване на познания от последващите векове. 1.9.3.4.2.2055.5. Обръщайки се мислено към тази трагедия, ние разбираме, че Юда се отклони от пътя главно поради това, че беше изключително изолирана личност, затворена в себе си и лишена от нормални социални контакти. Той упорито отказваше да се довери на своите събратя апостоли или да бъде откровен с тях.
Но сама по себе си изолираността на личността не би довела до такова зло, ако Юда се беше научил повече да обича и беше се обогатил с духовна благодат. Освен това, сякаш нарочно задълбочавайки и без това лошото положение, той упорито таеше зло и хранеше такива пагубни чувства като отмъстителност и неопределено желание да си разчисти сметките с някого за всичките си разочарования. 1.9.3.4.3.2056.1 Такова прискърбно съчетание на индивидуални особености и психически наклонности доведе до гибелта на благонамерения човек, който не можа да подтисне тези прояви на злото с любов, вяра и доверие. Това, че Юда съвсем не беше задължително да се отклони от истинския път, се потвърждава от примера на Тома и Натанаил, които страдаха от същата подозрителност и прекомерен индивидуализъм. Даже Андрей и Матей притежаваха много аналогични наклонности, но всички тези хора с течение на времето любовта към Исус и своите събрати апостоли нарастваше, а не намаляваше. Те растяха в благодат и знаене на истината. Все повече се доверяваха на своите братя и постепенно придобиха способността да разчитат на събратята си. Юда упорито се отказваше да разчита на своите братя. Когато нарастващите нервни преживявания го принуждаваха да търси отдушник в самоизразяването, той неизменно искаше съвет и получаваше неразумно утешение от своите духовни роднини или някои случайни познати, които бяха или безразлични, или истински враждебно настроени към успешното разпространение на духовните реалности на Небесното царство, което той представяше на земята заедно с 11-те други посветени апостоли. 1.9.3.4.4.2056.2 Юда претърпя поражение в своите земни сражения вследствие определени фактори, отнасящи се до индивидуалните наклонности и слабости на характера. 1.9.3.4.5.2056.3.1 Той представляваше изолиран тип човек. Отличаваше се с ярко изразен индивидуализъм и избра пътя на превръщането в безнадежно затворена и асоциална личност. 1.9.3.4.6.2056.4.2 Неговото детство беше твърде леко. Той не понасеше каквито и да са препятствия. Винаги искаше да бъде победител, изобщо не можеше да губи. 1.9.3.4.7.2056.5.3 Той така и не се научи да се отнася философски към разочарованията. Вместо да възприема разочарованията като обикновен и повсеместен атрибут на човешкото съществуване, той винаги обвиняваше за своите лични трудности и разочарования някого от апостолите или всички свои съратници заедно. 1.9.3.4.8.2056.6.4 Той беше склонен да тъй зло, постоянно таеше идеята за отмъщение. 1.9.3.4.9.2056.7.5 Не обичаше да гледа истината в очите, беше нечестен в своето отношение към жизнените ситуации. 1.9.3.4.1.0.2056.8.6 Той не обичаше да говори за своите лични проблеми с най-близките си съратници, отказваше се да обсъжда трудностите си с истински приятели и с тези, които действително го обичаха. За всичките години на общуване с учителя Юда нито веднъж не се обърна с нито един личен проблем. 1.9.3.4.1.1.2056.9.7 Той така и не разбра, че истинска награда за благородния живот в края на краищата са духовните блага, които не винаги се раздават в течение на един кратък живот в плът. 1.9.3.4.1.2.2056.10 В резултат от постоянната изолация на личността неговите скърби се умножиха, страданията се задълбочаваха, безпокойствата се усилваха, а отчаянието стана почти непоносимо. 1.9.3.4.1.3.2057.1 Макар че този егоист и свръхиндивидуалист се отличаваше с много психически, емоционални и духовни проблеми, неговите основни трудности бяха следните – в сферата на личността – изолираност. В сферата на разума – подозрителност и отмъстителност. В сферата на характера – навасеност и злопаметност. В емоционалната сфера – неспособност да обича и прощава. В социалната сфера – недоверчивост и почти пълна затвореност. В сферата на духа – високомерие и егоистична амбициозност. В живота той пренебрегваше тези, които го обичаха, а в смъртта остана без приятели. 1.9.3.4.1.4.2057.2 Такива са вътрешните фактори и порочни влияния, които в съвкупност обясняват как благонамереният и по принцип някога искрено вярващ в Исус човек, независимо от неколкогодишното близко общуване с неговата преобразуваща личност, изостави своите другари, отрече се от светото дело, отказа се от свещеното призвание и предаде своя божествен учител. 5. Възнесението на учителя. 1.9.3.5.1.2057.3 В четвъртък,
18 май, около 7:30 сутринта Исус достигна западния склон на Елеонската планина заедно със своите 11 мълчаливи и малко озадачени апостоли. Изминавайки 2/3 от пътя до върха на планината, те се спряха, оттук им се откриваше целият Йерусалим и лежащата долу Гецимания. Исус се приготви да се обърне към апостолите с прощални думи, преди да напусне Орантия. Когато той застана пред тях, апостолите без всякакво указание преклониха около Исус колене и учителят каза: 1:93:52:2057.4 Помолих ви да останете в Йерусалим, докато не придобиете сила свише. Каня се да ви напусна и да се възнеса при моя Отец и скоро, много скоро ще изпратим в този свят на моето пребиваване Духа на истината, и когато той пристигне, вие ще пристъпите към ново възвестяване на Евангелието на Царството, отначало в Йерусалим, а след това във всички кътчета на света. Обичайте хората така, както аз ви обичах, и служете на другите смъртни така, както аз ви служих. Нека плодовете на Духа, които се раждат във вашия живот, накарат хоските души да повярват в истината, че човекът е син Божий и че всички хора са братя. Помнете всичко, на което ви учих, и този живот, който преживях сред вас. Моята любов ви защитава, моят дух ще пребивава във вас и моят мир ще остане с вас. С Богом! 1:93:53:2057.5 Казвайки това, емурантийният учител изчезна от погледа им. Това така наречено възнесение на Исус с нищо не се различаваше от неговите други изчезвания от полезрението на смъртните за 40-те дни на емурантийния път, преминат от него на Орантия. 1:93:54:2057.6 Учителят отиде до Едемия през Йерусалим, където Всевишните, под наблюдението на Райския син, освободиха Исус. Назарянин от емурантийния статут и чрез духовните канали за възнесение му върнаха статута на Райски син и върховен владика на Селвингтон. 1:93:55:2057.7 Беше приблизително 8:15 сутринта, когато емурантийният Исус изчезна от полезрението на апостолите и пристъпи към възнесението от дясната страна на Отеца, за да получи официално потвърждение на своето абсолютно владичество във вселената на Бадон. 6. Петър свиква вярващите. 1:93:61:2057.8 По указание на Петър, Йоан, Марк и другите поканиха най-близките ученици на Исус да се съберат в дома на Мария Марк. Към 10:30 тук се събраха 120 най-добри иерусалимски ученици на Исус, за да чуят за прощалното обращение на учителя и да узнаят за неговото възнесение. Сред присъстващите беше и Мария, майката на Исус. Тя се върна в Йерусалим заедно с Йоан Зеведеев, когато апостолите се прибраха след неотдавнашното посещение на Галилея. Скоро след Петдесетница тя се върна в дома на Саломия във Вицеида. Яков, братът на учителя, също присъства на това събрание, първото съвещание на учениците на Исус след завършването на неговия планетарен път. 1:93:62:2058.1 Симон Петър се най-да излезе с реч от името на своите събрати апостоли и в своето вълнуващо съобщение за завършващата среща на 11-те с учителя той с голямо проникновение описа. Прощалните думи на учителя и неговото изчезване, възнесението. Срещи от този вид все още не бяха ставали в този свят. Тази част от събранието отне по-малко от час. След това Петър обясни, че те са решили да изберат приемник на Юда Искариот и че ще бъде обявена почивка, за да могат апостолите да решат помежду си кого от двамата кандидати за този пост искат да изберат, Ематия или Юст. 1:93:63:2058.2 След това 11-те апостоли се спуснаха долу, където решиха да хвърлят жребии, за да определят кой от тези двамата ще заеме мястото на Юда. Жребият се падна на Ематия, който беше обявен за новия апостол. Той беше надлежно въведен в длъжност и назначен за ковчежник. Но ролята на Ематия в по-нататъчната дейност на апостолите беше незначителна. 1:93:64:2058.3 Скоро след Петдесетница близнаците се върнаха в своите домове в Галилея. Симон Зилот за известно време се отдели от делата, преди да тръгне с проповедта на Евангелието. Тома бързо се справи със своите проблеми и възобнови проповедта на Евангелието. Натанаил все повече се разминаваше в мненията си с Петър по отношение на подмяната на предишното Евангелие за царството с проповеди за Исус. Тези разногласия се изостриха до толкова, че към средата на следващия месец Натанаил напусна Йерусалим и тръгна за Филаделфия при Авенир и Лазар. Прекарвайки там повече от година, той отиде в земите, лежащи отвъд Месопотамия, проповядвайки Евангелието съобразно своето разбиране. 1:93:65:2058.4 По такъв начин на първия стадий от възвестяването на Евангелието в Йерусалим останаха 6 от 12-те апостоли – Петър, Андрей, Яков, Йоан, Филип и Матей. 1:93:66:2058.5 Около обед апостолите се върнаха при своите събратя.
Горната зала и обявиха, че за нов апостол е избран Ематия. А след това Петър призова всички вярващи да се помолят, за да бъдат готови да приемат обещания от учителя духовен дар. Книгата Орантия. Документ 193 части, съдържание документ 195. Документ 194. Посвещаването на духа на истината. 1.94.01.2059.1 около 1 часа, когато 20-те вярващи възнасяха своята молитва, всичките внезапно почувстваха, че в помещението е възникнало необичайно духовно присъствие. В това време тези ученици усетиха ново и дълбоко чувство на духовна радост, спокойствие и увереност. Веднага след това осъзнаване на духовната сила се появи огромното желание да отидат при хората и открито да възвестяват Евангелието за царството и благата вест за възкресението на Исус. 1.94.02.2059.2 Петър стана и заяви, че това трябва да означава пристигане на обещания от учителя Дух на истината, и предложи да отидат в храма и да пристъпят към възвестяването на предадената им блага вест. И те направиха така, както предложи Петър. 1.94.03.2059.3 Тези хора бяха подготвени и обучени да проповядват Евангелието за бащинството на Бога и синовството на човека. Но в този момент на духовно упоение и личен триумф, най-добрата вест, най-великото събитие, за което можеха да помислят тези хора, беше фактът за възкръсналия учител. И затова се устремиха напред, дарени с получената свише сила и проповядвайки на хората благата вест, спасението чрез Исус, но при това те направиха неволна грешка, подменяйки същността на Евангелието с някои свързани с Евангелието факти. Петър първи допусна този неумишлен пропуск, останалите го повториха, чак до Павел, създал новата религия върху основата на този нов вариант на благата вест. 1.94.04.2059.4 Евангелието за царството е фактът за бащинството на Бога заедно с проистичащото от него истинско синовство на събрати хора. Християнството такова, каквото се сформира от тогава, е фактът за Бога като баща на Господ Иисус Христос в съвкупност с опита на братството на вярващите с възкръсналия и прославен Христос. 1.94.05.2059.5 Не е чудно, че изпълнилите се с дух хора се възползваха от тази възможност, за да изразят своята радост от победата над силите, които се опитваха да унищожат техния учител и да сложат край на влиянието на неговото учение. В такова време на тях им беше полезно да помнят своята лична връзка с Исус и да изпитат възторг от увереността, че учителят е жив, че тяхната дружба продължава и че духът действително е слязал над тях, както той им беше обещал. 1.94.06.2059.6 Тези вярващи почувстваха, че внезапно са се пренесли в друг свят, в ново съществуване, изпълнено с радост, сила и блаженство. Учителят им казваше, че царството ще дойде в цялото си могъщество, и на някой от тях им се струваше, че те започват да разбират какво е имал предвид той. 1.94.07.2059.7 Отчитайки всичко това, не е трудно да се разбере как се получи така, че тези хора започнаха да проповядват новото Евангелие за Исус вместо предишните проповеди за бългобащинството и братството между хората. 1. Проповедта в деня на Петдесетница. 1.94.1.1.2060.1 Апостолите се укриваха в продължение на 40 дни. Денят на посвещаването на духа на истината съвпадна с юдейския празник Петдесетница и хиляди поклонници от цял свят се събраха в Йерусалим. Мнозина пристигнаха тук специално за този празник, но повечето от гостите се намираха в града от времето на Пъската. Свършвайки със своя страх и продължително затворничество, апостолите смело се явиха в храма, където започнаха да проповядват новата вест за възкръсналия Месия. И всички тези ученици също почувстваха, че са получили нов духовен дар, даващ проницателност и сила. 1.94.1.2.2060.2 Около 2 часа след обед Петър зае същото място, където неговият учител за последен път се обърна към народа и излезе със страстен призив, покорил повече от 2000 душ. Макар че учителят не беше с тях, те внезапно откриха, че разказът за него оказва на хората огромно въздействие. Не е чудно, че те и по-нататък неволно продължаваха да възвестяват това, което потвърждаваше тяхната предишна преданост към Исус и едновременно с такава сила караше хората да вярват в Него. В това събрание участваха шестима апостоли – Петър, Андрей, Яков, Йоан, Филип и Матей. Те говориха повече от час и половина и се обърнаха с проповеди на гръцки, древноеврейски и арамейски и даже произнесоха няколко думи на други езици, на които можеха да се изяснят. 1.94.1.3.2060.3 Юдейските водачи бяха изумени от тази дързост, но не
посмяха да пречат на апостолите, доколкото огромното множество от хора им повярваха. 1.9.4.1.4.2060.4 към 4.5 повече от 2000 нови вярващи последваха апостолите в Силоамската капалня, където Петър, Андрей, Яков и Йоан ги кръстиха в името на Учителя. Беше вече тъмно, когато те свършиха да кръщават множеството. 1.9.4.1.5.2060.5 Петдесетница беше големият празник на кръщението, време за обръщане във вярата на прозелитите на вратата, на друговерците, желаещи да служат на Яхве. Затова в този ден на многобройните юдеи и вярващи друговерци беше полезно да се подложат на кръщение. При това те по никакъв начин не скъсваха с юдейската вяра. В течение на известно време след Петдесетница вярващите в Исус бяха юдейска секта. Всички те, включително и апостолите, запазваха предаността си към основните изисквания на юдейската обредност. Две е значението на Петдесетница. 1.9.4.2.1.2060.6 Исус живя на земята и учи Евангелието, което освободи човека от суеверната представа за това, че той е дете на дявола, и го възвиси до положението на Божий син във вярата. Евангелието на Исус, такова, каквото той го проповядва и преживя в своето време, беше ефективно решение на духовните проблеми на човека в периода на възвестяването на благата вест. Сега, след напускането на този свят, той изпраща вместо себе си духа на истината, призован да живее в човека. Този дух поново му излага Евангелието на Исус за всяко поредно поколение, за да може всяка група смъртни, която се появи на земята, да може да получи новата, съвременна версия на Евангелието. Такова индивидуално просвещение и групово наставление, което ще се окаже ефективно решение на извечно новите и разнообразни духовни проблеми на хората. 1.9.4.2.2.2060.7 Първата задача на този дух, разбира се, се състои в това. Да служи на истината, да я направи достояние на личността, защото именно осъзнаването на истината представлява висша форма на човешката свобода. Второ, задача на този дух е да унищожи във вярващия чувството за сиротство. Животът на Исус премина сред хората и затова на всички вярващи щеше да им бъде самотно, ако не се беше заселил в човешкото сърце духът на истината. 1.9.4.2.3.2061.1 Това посвещаване на духа на истината помогна да се подготви интелектът на всеки нормален човек за последващото всеобщо посвещаване на човешкия род на духа на Отеца, на стройчиците на съзнанието. В известен смисъл този дух на истината е дух както на всеобщия баща, така и на сина създател. 1.9.4.2.4.2061.2 Би било грешка да се надявате на дълбинно рационално осъзнаване на излилия се дух на истината. Духът никога не води към осъзнаването на самия себе си, той помага да се осъзнае само Михаил, синът. От самото начало Исус учеше, че духът ще говори не от себе си. Затова доказателството за вашето общуване с духа на истината се състои не в осъзнаването на този дух, а във вашия опит по растящото общуване с Михаил. 1.9.4.2.5.2061.3 Освен това духът пристигна, за да помогне на хората да си спомнят и разберат думите на учителя, както и за да осветят и изтълкуват отново неговия земен живот. 1.9.4.2.6.2061.4 Следващата задача на духа на истината се състои в това, да помогне на вярващия да види реалностите, заключени в ученията на Исус и неговия живот, преживян в плът и преживяван отново, по-новому, във всеки вярващ, във всяко поколение на изпълнените с духа Божии синове. 1.9.4.2.7.2061.5 За това се оказва, че духът на истината действително е пристигнал, за да води всички вярващи към всяка истина, към разширяващото се познание от този опит, който представлява живото и растящо духовно осъзнаване на реалността на вечното, възходящо богосиновство. 1.9.4.2.8.2061.6 Иисус преживя живот, който разкрива човека, подчинен на волята на Отеца, и не е пример за буквално подражание. Скоро неговият живот в плът, заедно с смъртта на кръста и последващото възкресение, се превърнаха в ново евангелие на откупа, платен привидно, за да позволи на човека да се изтръгне от ногтите на лукавия, да го избави от проклятието на един оскърбен бог. Но независимо от това, че благата вест претърпя значително изкривяване, новото евангелие за Исус действително запази много принципни истини и учения от неговото по-ранно евангелие за царството, рано или късно тези скрити истини за бащинството на Бога и братството между хората ще излязат на повърхността, за да изменят цялата човешка цивилизация. 1.9.4.2.9.2061.7 Но тези грешки на разума ни най-малко не попречиха на огромния прогрес на вярващите в техния духовен растеж. За по-малко от месец от деня на посвещаването на духа на истината апостолите се здобиха с по-голям личен духовен прогрес, отколкото почти за 4 години от тяхното непосредствено и изпълнено с любов общуване с учителя.
Точно така подмяната на евангелската истина за богосиновството с факта на възкресението на учителя никак не попречи на бързото разпространение на тяхното учение. Обратното, явно това, че евангелието на Исус остана в сянката на новото учение. За неговата личност и възкресение изключително спомага за проповядването на благата вест. 194-210-2061,8 терминът «духовно кръщение», получил толкова широко разпространение приблизително по това време, означаваше само съзнателно приемане на този дар, духа на истината, и лично признание за тази нова духовна сила като фактор, усилващ всички духовни влияния, изпитани преди това от позналите Бога души. 194-211-2061,9 от времето на посвещаването на духа на истината човекът възприема ученията и водачеството на тройствения духовен дар, трите съставляващи на който са духът на Отеца, настройчикът на съзнанието, духът на Сина, духът на истината, духът на Духа, Светият Дух. 194-212-2062,1 в известен смисъл човечеството изпитва върху себе си двоякото влияние на седмократното въздействие на духовните фактори на Вселената. Ранните еволюционни раси на смъртните постепенно влизат във все по-голямо съприкосновение с седемте спомагателни духа на разума, които се отнасят към майчинския дух на локалната Вселена. С развитието в човека на интелект и духовно възприятие около него и в него самия се проявяват седемте висши духовни влияния на еволюиращите светове, 194-213-2062,21. Посветеният дух на всеобщия баща, настройчикът на съзнанието. 194-214-2062,32. Духовното присъствие на Вечния Син, духовната гравитация на Вселената на Вселените и надежден канал на всяко духовно общуване. 194-215-2062,43. Духовното присъствие на Безкрайния Дух, Вселенският Дух разум на цялото творение, духовният източник на интелектуалното родство на всички прогресивни разумни същества. 194-216-2062,54. Духът на Всеобщия Баща и Сина Създател, Духът на Истината, който обикновено се смята за Дух на Вселенския Син. 194-217-2062,65. Духът на Безкрайния Дух и Вселенския Майчински Дух, Светият Дух, който обикновено се смята за Дух на Вселенския Дух. 194-218-2062,76. Духът на разума на Вселенския Майчински Дух, седемте спомагателни духа на разума на локалната Вселена. 194-219-2062,87. Духът на Отеца, Синовете и Духовете, Духът на възходящите смъртни обитаеми светове, получаващ ново име, след като раждането в духа на смъртната душа се слива с райския настройчик на съзнанието, както и след като тя достига божественост и величие на статута на райския корпус на завършилите. 194-220-2062,9, тук посвещаването на духа на истината даде на света и неговите народи последния духовен дар, призван да помогне във възходящото търсене на Бога. 3. Какво стана на Петдесетница? 194-31-2062,10, много причудливи и странни учения са свързани с странните разкази за деня Петдесетница. В последващите времена събитията от този ден, когато при хората се яви новият учител, духът на истината, започнаха да бъркат с нелепите изблици на буйни емоции. Главната задача на излилия се дух на Отеца и Сина е да научи хората на истините за любовта на Отеца и милосърдието на Сина. Човекът е способен да разбере тези присъщи на божествеността истини в по-голяма степен, отколкото всички останали божествени черти на характера. Духът на истината на първо място е свързан с разкриването на духовната същност на Отеца и нравствения характер на Сина. Пребивавайки в плът, Синът Създател разкри Бога на хората, пребивавайки в сърцето, Духът на истината разкрива на хората Сина Създател. Когато човекът принася в своя живот плодовете на Духа, той само демонстрира черти, които учителят прояви в своя собствен земен живот. Исус преживя своя живот на земята като една личност, Исус Назарянин. От деня Петдесетница Михаил придоби способността да живее нов живот в опита на всеки познал истината вярващ като вътрешния дух на новия учител. 194-32-2062,11 много неща, ставащи в течение на човешкия живот, е трудно да се разберат. Те зле се съгласуват с представата за Вселената, където господства истината и тържествува праведността. Колко често изглежда, че връх вземат клеветата, лъжата, нечестността и неправедността, грехът. В края на краищата тържествува ли вярата над злото, греха, порока или не? Да, тържествува. Животът и смъртта на Исус са вечно доказателство за това, че истината на добродетелта и вярата на одухотвореното създание винаги са оправдани.
На кръста дръзнаха Исус, като казваха, да видим ще се появи ли Бог, за да го спаси. В деня на разпятието цареше мрак, но утрото на Възкресението. Беше възхитително светло, още по-светло и радостно беше в деня на Петдесетница. Религиите, проникнати с песимистична безизходност, се стремят да освободят човека от бремето на живота, те изискват оттегляне в безкрайния сън и покой. Това са религии на примитивния страх и ужас. Религията на Исус е ново евангелие на вярата, което трябва да се възвестява на борещото се човечество. Тази нова религия е основана на вярата, надеждата и любовта. 1.9.4.3.3.2063.1 Животът, преживян в облика на смъртен, нанесе на Исус своите най-силни, жестоки и мъчителни удари, и този човек посрещна ударите на съдбата с вяра, мъжество и непоколебима решимост да изпълни волята на своя Отец. Исус посрещна живота в цялата му жестока реалност и я подчини на себе си, даже в смъртта. Той не се възползва от религията за освобождаване от живота. Религията на Исус не се стреми към оттегляне от този живот, за да се наслади на блаженството, очакващо в другото битие. Религията на Исус дава радост и покой на другото, духовно съществуване, за да подобри и облагороди живота на хората в плът. 1.9.4.3.4.2063.2 Ако религията е опиум за народа, то това не е религията на Исус. На кръста той се отказа да изпие замъгляващата съзнанието напитка и неговият дух, излет над цялата плът, е могъщо световно влияние, водещо човека към Бога и подбуждащо го да върви напред. Духовното влечение е най-мощната движеща сила в този свят, познаващият истината вярващ е най-прогресиращата и настойчива душа на Земята. 1.9.4.3.5.2063.3 В деня Петдесетница религията на Исус чупи всички национални прегради и расови окови. Извечна е истината, където е Духът Господен, там е и свободата. В този ден Духът на истината стана личен дар на Учителя за всеки смъртен. Този дух беше посветен, за да направи вярващите по-успешни проповедници на Евангелието на Царството, но те погрешно възприеха опита от получаването на излелия се дух като част от новото, неосъзнато формулирано от тях Евангелие. 1.9.4.3.6.2063.4 Обърнете внимание на факта, че духът на истината беше посветен на всички искрено вярващи. Този духовен дар не се предназначаваше само на апостолите. Всичките 120 мъже и жени, събрали се в горната стая, получиха новия учител, както и всички чистосърдечни хора по целия свят. Този нов учител беше посветен на човечеството и всяка душа го получи съгласно любовта към истината и способностите да постига духовните реалности. Накрая истинската религия се освобождава изпод опеката на свещениците и всевъзможните свещени касти и намира своето истинско изражение в отделната човешка душа. 1.9.4.3.7.2063.5 Религията на Исуса действа за развитието на висшия тип човешка цивилизация, доколкото тя създава висшия тип духовна личност и провъзгласява светостта на такава личност. 1.9.4.3.8.2063.6 Пристигането на духа на истината в деня Петдесетница откри пътя за появата на религия, която не се отличава нито с радикалност, нито с консерватизъм, тя не е нито стара, нито млада, в нея не господстват нито старци, нито младежи. Фактът на земния живот на Исус служи като неизменна отправна точка на оста на времето, докато посвещаването на духа на истината осигурява непрекъснато развитие и безкраен растеж на религията, която той разкри със своя живот, и Евангелието, което той възвестяваше. Духът води към всяка истина. Той е учител на разширяващата се и вечно растяща религия на безкраен прогрес и божествено развитие. Този нов учител извечно ще разкрива на стремящия се към истината вярващ това, което толкова божествено се заключаваше в личността и същността на Сина човешки. 1.9.4.3.9.2064.1 Явяванията, свързани с посвещаването на новия учител, както и това, че събралите се в Йерусалим представители на различни народи и нации приеха проповедта на апостолите, говори за всеобщността на религията на Исус. Евангелието за царството не се предназначаваше за един народ, култура или език. Денът Петдесетница стана свидетел на огромния стремеж на духа да се освободи религията на Исус от наследените от нея юдейски окови. Но и след тази демонстрация, изливането на духа над цялата плът, отначало апостолите се опитваха да наложат на новообърнатите изискванията на юдаизма. Даже на Павел беше трудно да общува със своите йерусалимски събратя, доколкото той се отказа да налага на друговерците юдейските ритуали. Никаква дългооткровена религия не може да се разпространи над целия свят, ако тя прави огромната грешка да попие в себе си традиционните национални, социални или икономически обичаи, на която и да е една национална култура. 1.9.4.3.1.0
2064.2. Посвещаването на духа на истината беше свободно от каквито и да било формалности, обреди, свети места и особено поведение на тези, които го получиха в цялата му пълнота. По време на изливането на духа присъстващите в горната стая просто седяха, потопени в безмълвна молитва. Духът беше посветен както в градовете, така и в селата. За получаването на духа на апостолите не. Им се наложи да се отделят от света и да прекарват години в уединено съзърцение. Петдесетница завинаги отдели представата за духовния опит от понятието за някаква благоприятстваща обстановка. 1.9.4.3.1.1.2064.3. Петдесетница с нейния духовен дар беше призвана завинаги да освободи религията на учителя от някакво упование на физическата сила. Учителите на тази нова религия получиха в свое разпореждане ново духовно оръжие. На тях им предстои да вървят в света, за да го покоряват с неизменна прошка, несравнено благоволение и неизчерпаема любов. Те имат всичко необходимо, за да преодоляват злото с добро, да надмогнат ненавистта с любов и да унищожават страха с мъжествена и жива вяра в истината. Порано Исус учеше своите последователи, че неговата религия никога не е пасивна, неговите ученици трябваше винаги да съхранят активно и позитивно отношение, оказвайки милосърдна помощ и проявявайки своята любов. Тези вярващи не гледаха повече на Яхве като на Господ Бог Сеавот. Сега те смятаха вечното божество за Бог и баща на Господ Исус Христос. Най-малкото това вече беше крачка напред, даже ако не им се отдаде до край да осъзнаят истината, че Бог е и духовен баща на всеки индивид. 1.9.4.3.1.2.2064.4. Петдесетница дари смъртния човек със способността да прощава личните обиди, да остава добър независимо от най-голямата несправедливост, да запазва спокойствие пред лицето на огромната опасност, да противостои на такива прояви на злото като ненависта и гнева, безстрашните актове на любов и търпимост. В своята история Урантия премина през бедствията на огромни и разрушителни войни.